7. Марк безшумно се вмъкна в полутъмния салон и побърза да се отдалечи от своя познат. Мина покрай групата послушници, скупчили се до прозорците, и се озова зад камарата Кашони, където монахът не можеше да го види. Само шестима послушници бяха заети с принасянето, но ако се присламчеше към тях, веднага щеше да се забележи, че има един в повече. Трябваше обаче да рискува. Прекара пръст по един от кашоните, беше облепен с тиксо. Побутна го, не беше празен, но и не тежеше. След това решително грабна два и по същия път се върна обратно, като гледаше да се държи между стената и тълпата от послушници. Накрая му остана най-опасната отсечка, от ъгъла до вратата. Смешно разстояние, 15-ина крачки, но ако хрумнеше на монаха да се обърне, нищо нямаше да му попречи да види натрапника в цялата му наглост. И Марк се забърза, уж едва чуто стъпвайки, но по закона за световната гадост монахът усети или по-скоро долови леките му стъпки, светкавично се обърна и за миг се стъписа, виждайки как някой изчезва зад вратата с два кашона под мишница. Марк, за щастие, успя да забележи, че е разкрит. Не прекоси антрето. Остави кашоните до стената и се притаи зад вратата на салона. В следващия миг монахът отривисто я разтвори. Бледо снопче светлина разсея полумрака и косо легна върху прашния кафяв пот. Отсреща се виждаше вратата към кухненското помещение, но тази част на антрето, където се криеше Марк, оставаше в сянка. Кой влезе тука? Изкряска монахът, оставайки на мястото си. Веднага излез. Марк реши да поизчака, преди да го нападне, искаше да се увери, че противникът му не е въоръжен. Но очевидно той наистина нямаше друго оръжие освен палката, която държеше и която му беше напълно достатъчна при разправата с беззащитните послушници. Сега пошляпваше с нея свободната си длан, намеквайки какво очаква виновника, ако не се подчини и разкае. След малко обаче със сигурност щеше да изгуби търпение и да влезе, за да прибере кашоните. Монахът наистина влезе, макар и съвсем предпазливо, само на една крачка. Сега вече бе дошъл моментът Марк да го нападне. Интересно му беше доколко похватен ще се окаже той каратист. С бързо и финтиращо движение изскочи от скривалището си. Монахът го забеляза с периферното си зрение и с неподозирана за габаритите му ловкост се втурна към него, вдигнал над главата си палката като бокен, дървения меч на японските фехтовачи. За миг Марк замря, сякаш вцепенен от уплаха, а когато палката стремително се насочи към главата му, той още по-стремително прекрачи напред и встрани, пресрещна ръката на нападателя и здраво го стисна за китката. С другата ръка го прегърна през врата, хвана главата му и отстъпи назад с леко завъртане, при което го повлече със себе си, използвал собствената му сила и устрем. А когато монахът инстинктивно се помъчи да запази равновесие и да се измъкне от това завихрене, Марк тутък си направи крачка напред и го отблъсна. От изненада противникът му не успя да реагира, политна назад и тежко се сгромоляса по гръб на мръсния пот, при което болезнено си удари главата. Марк изчака няколко секунди, но монахът остана да лежи неподвижно. Тогава го хвана за краката и го завлече в кухнята. Там здраво му завърза ръцете и краката с връзките от собствените му маратонки, а с полите на кимоното му запуши устата. После взе кашоните, отнесе ги в умивалнята и бързо отвори единия. В него бяха наредени целофанени пликчета, пълни с някакъв бял прах. Марк взе едно и го прибра в джоба си, след което хукна обратно към салона, за да отиде в секретната стая, откъдето изнасяха кутиите и където по всяка вероятност беше шлемът на спасението, от който се опасяваше Светлана Годунова. И още веднъж Марк извади късмет. Принасянето бе приключило, в центъра на салона се издигаше камара колкото човешки бой, няколко монаси все още подреждаха кашоните, а други двама ги заливаха с течността от тубите. Към всички миризми на този манастир казарма сега се прибави и острият мирис на бензин. Марк скри пистолета в широкия рукав на кимоното и безпрепятствено влезе в секретната стая. Вътре имаше две дървени кушетки, между които бе поставена някаква електронна, подобна на медицинска апаратура. Около нея се суетяха двама японци. На кушетките лежаха мъж и жена, съвършено голи, които имаха на главите си нещо като плувни шапки, но от пластмасова материя, а върху тях бяха наслагани електроди, чието проводници бяха включени с щекери в един компютър. Мъжът и жената лежаха мълчаливо, но през няколко секунди болезнено потръпваха.
Под мъжа имаше лъквичка урина, но монасите продължаваха да си вършат работата, без да обръщат внимание на това. В жената Марк позна, макар и с известно усилие, Светлана Годунова, а до нея най-вероятно лежеше съпруга ти. Горе ръцете, господа монаси! Изкрещя Марк с насочен към тях пистолет. Те замряха и послушно вдигнаха късите си в сравнение с европейските стандарти ръце. Я чакайте малко, коригира се Марк. Нека един от вас веднага да изключи цялата тая дяволска машинария. Монасите мълчаливо го гледаха, без да реагират. Да преведа ли какво означава машинария? Изръмжа Марк, при което насочваше пистолета си ту към единия, ту към другия. Няма нужда, благодари, изпи сука единия ти се втурна да натиска клавишите на компютъра. Марк се обърна към втория. Какво има зад отсрещната врата? Японецът се усмихна, оголвайки едрите си зъби. Нишитичко. Отвори я. Не може. Ямада-сан не давал. Ей, сега ще ти прострелям крака и ще те оставя тук. Не нужда. Моли ви се. Японецът бързо заситни към вратата и широко я отвори. В тъмната и гола стая без прозорци Марк отново съгледа кушетка, на която лежеше човек. Кой лежи там? Ямада-сан знае. В същия миг от към улицата се чуха сирените на милиционерските коли, а от салона – силен тропот и оплашени човешки гласове. Трябва излиза, порици Ясан, има пожар, извика японецът, който бе изключил компютъра. Тогава се пръждосвайте, аз ще ви настигна. И сякаш нищо не е било, двамата японци се поклониха и тръгнаха към вратата. Но с един скок Марк ги настигна и с насочен пистолет ги предупреди. И хич да не сте си помислили да ме заключвате тук. Японците едновременно се обърнаха и усмихнаха, а по-речовитият го увери. Не безпокойте себе си, порици Ясан, това никак не трябва на нас. Марк обаче напъха за всеки случай няколко клечки кибрит в ключалката, за да затрудни евентуалните им помисли да му устроят капан. В сградата и около нея вече бе настъпила паника от пожара. Марк свали шлема от главата на Светлана. Очите й бяха изцъклени от болка, а на челото й се виждаха червени петна от изгаряне, местата, където са били електродите. В същото състояние беше и Сергей Годунов, само дето неговите изгаряния бяха значително по-сериозни, от разранената кожа бликаха капки кръв. Тия двамата са ясни, ще се наложи да ги нося, реши Марки хукна към другата стая. Напипа до вратата ключа за осветлението и запали лампата. В това помещение нямаше шлемове на спасението. Съдейки по парчетата хартия край стените, то бе служило не само като карцер, но и за склад. Мъжът, който лежеше на кушетката, беше млад, а ръцете и краката му бяха вързани за специалните куки въглите. Гърдите и коремът му, гладки и мускулести, бяха осеяни с прорезни рани, сякаш някакви садисти се бяха състезавали върху него в мятане на джобни ножчета. Когато го погледна в лице, Марк разбра, че личната му битка с сектантската напаст по бреговете на Москва река вече приключва. Пред него лежеше издирваният Едуард Бибарцев. И то в пълно съзнание. Кой сте вие? Дрезгаво попита младежът. Но в стаята вече взе да мирише на дим и без да губи време за разговори, Марк побърза да намери сред различните буклуци някакъв нож, с който да отреже въжетата. После попита. Можеш ли да вървиш сам? Макар и с известни усилия Едик стана, подскочи на място и уверено каза. Разбира се. А мога и да им размажа мръсните муцуни на ония гадни копелдаци? Ще имаш време за това. Сега първо трябва да се измъкнем от тука. Нали усещаш, има пожар? Младежът кимна и двамата изтичаха в стаята с двете кушетки. Марк се увери, че Едик се справя доста добре и дори изглежда по-внушителен и мускулест от самия него. Затова му посочи Сергей Годунов и помоли. Помогни ми да го изнесем на чист въздух. Отначало Едик кимна, но когато се позагледа, гнусливо проточи. Е, ама той се е осрал. Интересно какъв подвиг в гащите щеше да извършиш ти, ако ти бяха нахлупили тая усмирителна шапка? Ама аз. Искаше да възрази Едик, но се отказа, послушно на рами отпуснатото тяло на мъжа и тръгна след Марк, който вече носеше Светлана към умивалнята. Там вече стояха нерешително излезлите от вонящия си затвор злополучните любовници и плахо се оглеждаха. Може ли вече да си вървим? Учтиво, като възпитана ученичка попита момичето. Може, само че ще минете и през този прозорец, защото вашият храм вече гори в пламъците на ада.
В същия миг два чифта яки ръце избиха от прозореца цялата мрежа заедно с рамката, но изблъскал двамата командоси, пръв подаде любопитната си физиономия Олег Величко и строго попита. Защо подпали тоя пожар бе, Марк? Да не са те ядосали нещо ония? Марк облегчено се разсмя и весело му подвикна. Я ми дай твоя въшкарник да увия в него Светлана и да ти я подам. Направо я носи в линейката на бърза помощ. Наметна лякето, услужливо подхвърлено му от някого, Едик Бибарцев наблюдаваше как единият от командосите носи към прозореца кашоните, които капитан Майер бе спасил от огъня. Глава 5. Лисо, се кача и следователят Турецки. 1. Ако знаеш миналото на жертвата, ще стигнеш и до нейния убиец, казват английските детективи. В нашия случай, драги ми Миша, няма какво толкова да научаваме, ония двамата имат доста подробни досиета. Остава Тузик. Но и за него вдовицата му ми разказа немалко неща. Както излиза, убили са ги техни конкуренти. Но защо пък така дивашки? Александър Борисович Турецки се разхождаше из кабинета на началника на милицията в Копеевски район и разсъждаваше на глас. Началникът на областното криминално управление полковник Михаил Сергеев предпочиташе да седи, заради болките от стари ранявания. А в другия край на дългата заседателна маса, съвсем в сянка, се бе настанил притеснението от идването на големите шефове собственик на кабинета. Може да са ги изтезавали. Неуверено предположи той само защото се опасяваше, че ако мълчи от скромност, ще вземат да го помислят за некадърник и ще си направят съответните изводи. Не успя обаче да създаде нужното впечатление. Турецки се поспря, но след секунда отново закрачи енергично, като в такт с всяка крачка почти изрецитира. Характерът на раните не допуска подобно обяснение. Изтезанията имат за цел да развържат езика на жертвата, при което тя все пак има някакъв избор, а ако проговори, очаква да се отърве от болките, да спаси живота си или поне да разчита на по-лека смърт. А в нашия случай убитите са били направо изкормени и оставени да умрат бавно и мъчително. В това има нещо източно. Проверихте ли кавказците? Да, отговори Сергеев. Всички са на лице и кротуват. Нали знаеш как става при тях, ако техен човек сгази лука и се вдигне шум, всички останали наведнъж се вдигат като цигански катуни и се местят на друго място, докато се нормализират нещата. Ясно, нетърпеливо го прекъсна Турецки. Вдовицата на Тузик ми каза, че покойният и съпруг и неговите приятели замисляли някаква сделка за продажба на оръжеен плутоний, а може дори вече на няколко пъти да е реализирал подобни сделки. Вие, разбира се, нищо не знаете за това, нали? Сергеев пренебрегна иронията му и отговори с присъщите си сериозност и достоинство. Разбира се, че не знаем. Заводът е пряко подчинен на Москва, пък и оная дъщерна фирма допълнително ни ангажира вниманието. А нашата работа знаеш каква е, на святка се ванка и тресне манка с брадва по главата. Ти пита ли бившите кагебисти? Службата за сигурност. Питах. Нищо не знаят. Те ловят шпиони. По езерата, с въдици. Значи, ако вдовицата не е наприказвала всичко това само от огорчение, трябва да очакваме, че някой ще вдигне тоя плутоний от завода, нали така, Саша? Напълно възможно е. И какво? Например... Акуратно, без излишен шум, ще блокираме завода и ще контролираме всяко влизане и излизане, а там, знаеш, няма дупки в оградата. Заводът е под земята. Може и да подплашим крадците, но суровината ще си остане на мястото. Предлагаш да поставим кордони от милиция и войници? Попита Турецки с скептична усмивка. Не, това е несигурно. При тези думи районният началник наведе глава. Сергеев намигна на Турецки и продължи. Ще ни трябва твоята помощ, Саша. И с какво мога да помогна? Уреди да дойдат на учение тук спецчастите. А това възможно ли е? Да. Преди година-две бяха тук почти цял месец, тренираха обезвреждане на терористи в завода. Изглеждаше направо красиво, също като по филмите. Нека да дойдат и сега, в това кишаво време, за да си усъвършенстват похватите. А между другото, ще наблюдават кой влиза и излиза от завода и кой какво носи. Ма да, идеята си я бива, интересна е, но навярно така няма да открием убийците. Зависи как ще се развият нещата. Ако хванем крадците, те ще ни насочат към убийците. Или пък токовиш си признаят, че именно те са извършили убийството. Веригата е една и съща.
Е, макар и твърде заобиколен, този начин може би е единственият, съгласи се Турецки. Какво ново има за пръстовите отпечатъци? Проверихме ги в компютъра и нищо. Явно са прелетни птици. А това какво показва? Или че ги е наел някой от местните, който иска да пипне големите пари от бизнеса, или че конкурентите на генерала не са тукашни и ще бъдат принудени да влязат във връзка с някой местен, за да получат стоката. При всички случаи ще трябва да проверим кой от обкръжението на генерала е най-подходящ за ролята на Юда. Сергеев и началникът на районната милиция кимнаха, макар и не едновременно. Та чии кандидатури можем да номинираме? Може би най-напред трябва да набележим онези, които имат достъп до цеха, тихо се обади районният началник. И за своя радост заслужи одобрението на московския гост. Напълно съм съгласен с вас. Значи кръгът значително се стеснява. И кого ще пишем в него? На първо място, заместник директора Георгий Николаев. Така. А на второ? На второ, десетината служители, които по принцип държим под наблюдение. А във фирмата Тонус има ли някой, който да представлява интерес за нас? Освен Колбин, никой друг. Ами заместникът му, търговският директор? Лисовски ли? Попита Сергеев. Ами, едва ли. Държат го там само за да има кой да обикаля данъчните служби и да урежда документацията по всички инстанции. 2. Деликатно, но настойчиво почукване на вратата прекъсна разговора. Влезте. Обади се районният началник. В кабинета надникна дежурният лейтенант. Другарю майор, един посетител моли да го приеме следователят от Москва. Казва, че е дошъл по делото за Колбин. Майорът въпросително погледна Турецки. Той му кимна. Нека влезе. Милиционерът излезе, а след миг вратата отново се отвори и на негово място се изправи високата и някак несъразмерна фигура на мъж, облечен елегантно и с вкус. Озовал се неочаквано пред трима служители на закона, той се пообърка и не съобрази веднага да каже едно общо здравейте. Освен майора, другите двама в кабинета бяха цивилни. Мъжът се опита да определи сам кой от двамата е московчанинът. И доста бързо се ориентира. Пристъпи към Турецки и с лек поклон се представи. Казвам се Лисовски, Александър Андреевич. Александър Борисович Турецки. Много ми е приятно, галантно отбеляза Лисовски и обръщайки се към двамата свидетели на състоялото се запознанство, любезно каза, моля да ме извините, господа, бих искал да поговоря на четири очи с Александър Борисович. Я виж ти. Измърмори Сергеев. Погрешно ме разбрахте, неочаквано се усмихна Лисовски. Не ви предлагам да ни оставяте сами, а просто искам разрешение да ви отнема за известно време компанията на господин Турецки. Турецки окуражаващо махна с ръка. Отнемайте ме, щом ще е в интерес на делото. Може да отидете в бившата ленинска стая, предложи районният началник. По коридора вдясно, сега е означена с номер 8. Ще предупредя да не ви безпокоят. Благодаря, каза с безукорната си учтивост Лисовски, толкова различен от съвременните бизнесмени. Вие тръгвайте, Александър Андреевич, каза му Турецки, аз ще ви настигна по коридора. Когато вратата се затвори след Лисовски, Турецки попита. Какво ще кажете? Добре е да го изслушаш, посъветва Сергеев. Сигурно той мазник иска да отклони подозренията от себе си. А как може да ги отклони? Само като ги насочи към друг? И аз така мисля, съгласи се Турецки. Имам една молба към теб, Миша. Обади се в Челябинск на твоите момчета и прати някой по-оправен на аерогарата да прегледа имената на всички, които вчера, завчера и днес са заминали от града. А после да направи същото и за деня преди убийството, и през първата половина на кървавия ден. Току виж открие нещо интересно в тия два полета. Разбирам какво имаш предвид, незабавно ще се обадя. Турецки седна на масата срещу Лисовски и любезно го подкани. Слушам ви, Александър Андреевич. Лисовски леко се смути. Не знам откъде да започна. Има два варианта, или да започнете от самото начало, или от най-важното по ваша преценка. Прав сте, от най-важното. Не знам дали ще ми повярвате или не, но макар и да съм търговски директор на фирма Тонус, всъщност аз съм най-малко запознат с онова, което са вършили под нейната шапка Колбин и Тузик. Но всички документи са минавали през вашите ръце, нали така? Не съвсем.
Моята работа е да осигурявам някак легалната сфера на фирмените интереси. И все пак не мога да повярвам, че не сте знаели нищо за сенчестия бизнес на ръководителите на Тонус. Лисовски съкрушено кимна. Е, някои неща знаех. Какво например? Ето на, вече ме подлагате на разпит. Права беше жена ми, че сега аз ще отговарям за всички баки. Май нещо не ви разбирам, Александър Андреевич, всъщност, по каква работа дойдохте при мен? За сега ме интересува само убийството на вашите началници, а не дейността на Тонус. Ако имате да ми казвате нещо по този въпрос, ще говорим, в противен случай, извинявайте, но... Добре, явно започнах не откъдето трябва. Разбирате ли, аз се досещах, че Колбин е някакъв авторитет от престъпния свят, но не подозирах, че е чак толкова мащабна личност. Сега във връзка с неговото убийство се свиква извънредна среща на мафиотските босове. Е, това е нещо обикновено, реши да запълни възникналата пауза турецки. Гибелта на един признат бандит е доста основателна причина за такова съвещание. Моля ви, Александър Борисович, на никого не казвайте за какво сме говорили с вас. Дори само онова, което вече ви казах, ще бъде достатъчно на бандитите да ме осъдят на смърт. Преувеличавате. Вие още нищо не сте ми казали. Но ще ви кажа, за това ви предупреждавам. И така, от съображения за сигурност, понеже тук ври отченията, босовете са взели решение да проведат съвещанието в Москва. Кога и къде? За сега не знам. Но ето какъв ми е проблемът. Те ме викат да присъствам, а аз нямам нищо общо с престъпния свят, разбирате ли? Не само, че не съм съден, но дори не съм нощувал нито веднъж в изтрезвител. И какво да правя на тая среща? Жив ще ме изядат? Хайде де! Откъде ви хрумна? Нали трябва да хвърлят върху някого вината за убийството? Ще ме попитат защо Колбин е отишъл във вилата на Тузик без охрана. Къде си зяпал, ще кажат. Афрол не ме възприемаше като личност. Третираше ме като дребен заваркаджия, който се е присламчил към големия бизнес. Овладели сте специалната лексика, речникът ви е богат, усмихна се турецки. Ами с какъвто се събереш? Струва ми се, че опасенията ви са напразни, Александър Андреевич. Бандитите все пак не са идиоти. Ще ми се да мисля така, но Секача каза друго. Секача ли? Кой е той? Един момък, който се представи за пълноправен наследник на Фрол Колбин и претендира за неговия престол. Нима Колбин е имал деца. Той му е наследник не по кръвна линия, а за заслуги. За сега никой не знае за съществуването на Секача, освен ние двамата с вас. И Лисовски разказа на следователя всичко, което му бе известно за секретния бодигард на Фрол Колбин, Геннадий Бобров, дори не забрави да спомене за разсечената монета. Разказа си завърши така. Секача. Има намерение да дойде с мен в Москва. Той младок е доста буен и невъздържен. Изпи ми половин бутилка коняк и като го стегна шапката, взе да ми крещи, че ако московското братство го обвини, задето не е опазил своя покровител, той ще ме пробута за изкупителна жертва, защото иска на всяка цена да стане господар на региона. И как да се чувствам аз след всичко това? Бих отишъл на тая среща, да им дам отчет, да послушам какво ще говорят, пък може и да се открие някаква следа за убийството. Майната му на Фрол, рано или късно той щеше да си отиде от насилствена смърт. Жал ми е само за директора, че залудо си отиде. Залудо ли? Хайде де. Май са печелили двамата доста добри пари. Ами. Проточи неопределено Лисовски. Само от едни тренажори не се докарват такива доходи. Така е, наистина, съгласи се търговският директор. Дори ми казаха, че цялата тази структура, към която и вие имате честта да принадлежите, е създадена само за да се изпращат по-лесно някои стратегически материали в чужбина. Какво говорите? Плесна с ръце Лисовски от вълнение. Не може да бъде. Та това е огромен риск. Защо му е на Тузик, директор на такъв завод, да се излага на подобен риск? Ами той и без това си живееше доста заможно. По-спокойно, Александър Андреевич, спецификата на моята професия ми налага да не вярвам на голословни твърдения. Но намеря ли доказателства, тогава вече е друго. Ако правилно съм ви разбрал, вие се страхувате от Секача? Всъщност не е точно така. Страхът ми идва по-скоро от това, че съм се решил на необмислена стъпка и предлагам сделка на един служител от главна прокуратура.
Нищо, нищо, доискажете се, окръжи го Турецки. Казах ви вече, че Генка дойде само при мене, никой друг не го е виждал, никой не го познава. Така че моето предложение е следното, вие прибирате се кача, аз ви уведомявам за всичко, което успея да науча за убийците. Сделката е приемлива, след кратко мълчание призна Турецки. Но проблемът е как да го приберем. За какво да го арестуваме? Може пък иначе се кача да минава за порядъчен гражданин и примерен съпруг и баща. О, той е наемник. Няма семейство и е гол като пушка. Живее в апартамента, който Колбин е наел за него. Има и добър повод за неговото арестуване. По поръчка на Фрол се кача е очистил двама души в Челябинск. Убийствата не са разкрити. Добре де, а доказателства? Намират се 1-2. Адреси. Също. Добре, Александър Андреевич, благодаря ви за искреното желание да ни помогнете. Все пак трябва да подложа вашата информация на някои проверки, след което ще се свържем по телефона, за да се разберем окончателно. Съгласен ли сте? Разбира се. В такъв случай кажете ми по-точно кога са станали тези убийства и кои са жертвите. Преди около 6 месеца се кача е убил братя Смислови, двама бизнесмени и бандити. Те тък му са се качвали в колата си, а той минал покрай тях с мотоциклет и ги направил на решето с дълъг автоматичен откос. Ще допълня само, че в жилището му има злато, което роднините на убитите могат да идентифицират, а също така и малко наркотици. Колко малко? Към 500 грама. Наистина дреболия. Промърмори саркастично Турецки. Е, добре, Александър Андреевич, обадете ми се към 3 часа. Непременно. Разделиха се най-приятелски и сърдечно, макар че никой от двамата не хранеше спрямо другия някакви светли илюзии. Турецки беше сигурен, че Лисовски крие нещо, а търговският директор тръпнеше от вълнение дали замисълът му ще успее. Струваше му се, че от това зависи успехът на цялото начинание. 4. Информацията на Лисовски се оказа вярна. Егор и Дмитрий Смислови, два пъти осъждани, учредители на малка фирма, действително бяха застреляни с автомат пред офиса си. Мнозина бяха видели убиеца, инцидентът станал в 12 по обяд, но никой не пожелал да даде свидетелски показания. Полковник Сергеев каза, че подозренията веднага са паднали върху горилите на генерала, но всеки от тях си имал безупречно алиби, потвърдено от свидетели. Ето защо разследването на убийството било прекратено и делото останало висящо. Докато слушаше увещанията на Сергеев да приеме сделката с Лисовски, Александър Борисович Турецки обмисляше как и двамата да извлекат полза от нея. Той разбираше силното желание на областния началник, приключването на едно дело за убийство, което е останало неразкрито половин година, е голяма радост за целия колектив на областното управление на МВР, но какво ще постигна аз? Питаше се следователят от главна прокуратура. Ако Лисовски не блефира и наистина ми предаде секача, значи иска да се отърве от него. Оня, разбира се, ще се досети благодарение на кого е загазил, така че със сигурност ще реши на свой ред да натопи и него. Ето един плюс за следствието. Втори въпрос. Какво още цели Лисовски? Очевидно отговорът се крие в съвсем простото обстоятелство, че му е писнало да бъде подчинен на генерала и мълчаливо да наблюдава как оня прибира лъвския пай от печалбите. И, естествено, сега се стреми това положение да не се повтори. Някаква смътна идея за мъждука, готова да изскочи от лабиринта на мислите му, нещо във връзка с двойната игра. Сега обаче Турецки нямаше време за нея и без съжаление я пренебрегна. Но само за известно време, защото беше сигурен, че макар и да е още в зародиш, тя вече няма да го напусне и в най-подходящия момент тутък си ще изплува до най-малката подробност. А за сега се съгласи с Сергеев, че трябва да арестуват секача. Точно в 3 часа без една минута търговският директор на фирма Тонус се обади на Турецки и когато чу желаната вест, му даде цялата необходима информация за оперативните действия. 5. Според Лисовски най-удобното време за арестуването на секача бе 3 часа през нощта. Геннадий Бобров по принцип старателно се грижил за добрата си форма и водил спартански живот с строг дневен режим и изтощителни физически тренировки. Лягал си редовно точно в 11 часа вечерта, а сутринта ставал в 6:30. Съдейки по всичко, той приятел наистина бе доста опасен, така че трябваше да се подготвят добре за предстоящата отговорна операция.
Турецки предложи да не поемат излишен риск и да извикат от областния център групата за бързо реагиране на ОМОН Звезда. Но надделяха амбициите не само на полковник Сергеев, а и на районния началник на МВР. Месеци наред ще ни се смеят, ако за един никому неизвестен бандит извикаме отряда. В общи линии аргументите им бяха такива. И макар че и двамата бяха водени повече от емоции, отколкото от здрав разум, Турецки реши да не спори. В края на краищата тактиката при залавянето на престъпниците си беше тяхна работа, влизаше в техните правомощия. Но категорично подчерта, че иска да присъства на арестуването. Звезда отряд милиции особого назначения, специални части за опазване на обществения ред. Б. П.Р. Късно през нощта Сергеев, Турецки и трима от местните специалисти по залавяне и обезвреждане на престъпници се качиха на втория етаж на пететажния панелен блок в град Копеевск. Тук, в апартамент номер 8, живееше без адресна регистрация и без документи за самоличност Гена Бобров, получил от приемния си баща в Ролкалбин пряко разсекача. По подвижната стълба на една пожарна кола без светлини към прозорците на 8-и апартамент пълзяха още трима оперативни служители. Секача живееше безгрижно. Вратата на жилището му не беше укрепена, нямаше специални ключалки, обикновена врата, при това без шпионка. Един от оперативниците натисна звънеца. Не последва никаква реакция от другата страна на вратата. Той още веднъж позвани, а Сергеев полугласно промърмори. А казват, че дълбокият сън бил признак на чиста съвест. Така ли било? Промълви Турецки, когато снежните мъже деликатно изместваха зад широките си гърбове. Сергеев, който след раняването си беше трудно подвижен и безполезен при схватка, сам предвидливо бе застанал отстрани. След третото позвъняване, също като в театъра след третия гонг, на сцената настъпи леко раздвижване и зад вратата неочаквано се чу глас. Абе вие да не сте откачени! Кво сте се раздрънчали по това време? Турецки и Сергеев си размениха многозначителни погледи. Сиреч виждаш ли колко тихо стъпва момчето, професионалист? Телеграма. Обади се оперативникът. За кого бе? За тебе. Известно време се кача мълча, явно, все още сънен, се мъчеше да съобрази що за идиотски разговор води през вратата в 3 часа през нощта. А ти кой си? Попита накрая той. Нали ти казвам, нося телеграма. Оперативникът съзнаваше, че губи инициативата и започваше да се ядосва. Ами тогава я прочети и се разкарай от тука. Почти насмешливо подхвърли се кача, явно вече разсънен. При тези думи Турецки не издържа и изпотреперващ от нервна възбуда глас неочаквано и за самия себе си извика. Слушай бе, приятел, какво се опъваш? Да не си без гащи или пък сакат? Я отваряй веднага. Ще приберем каквото ни трябва и ще се ометем. А, ето кои сте били вие. Мародерите на генерала, нали? Никакви мародери не сме ние, ама виж, ти си пълен буклук. Отваряй, щото и без това ще влезем. Както влезете, така и ще излезете, тъпи копелета. Разбийте вратата. Прошепна Турецки на оперативниците. Онова, което се случи след това, го потресе не по-малко от собствената му дързост и той си даде сметка, че до този момент не е съзнавал колко необятна и дивашка е неговата мила родина. Александър Борисович наивно си бе представил, че арестът ще се проведе по всички правила на съвременното оперативно изкуство. Ей сега момчетата ще извадят спецкарабината и за секунди ще избият бравата. А после всичко е въпрос на техника. Но нищо подобно. Оперативникът извади предварително взетата фомка, стара пашки инструмент, който представляваше нещо средно между монтажен лост и скъсен каменарски лом. После намести извитите зъбци в тесния процеп между вратата и касата, където се намираше езичето на бравата, и започна безшумно да го избива. Какво правите бе, момчета? Можа само да извика потресеният Турецки. Спокойно, свикнали сме, подсмихна се Сергеев. И добави, обръщайки се вече към оперативниците, пипайте по-леко. Да не ви гръмне през вратата. В този миг се чу гласът на Бобров. Ей, вие, навихте ме. Не трошете вратата, сега ще отворя. Внимавайте. Успя високо да прошепне Сергеев. Да не е уловка. Ключът отвътре се завъртя обратно на часовниковата стрелка, но заяде. Подяволите. Сигурно вече сте я струшили. Се чу да промърморва секача, който се мъчеше да превърти ключа до край.
Всички чакаха напрегнато, притиснати до стената от двете страни на касата. Е, кво? Изръмжа Геннадий Бобров, който най-сетне се появи по ярки спортни гащета, изпъхнати в джобовете ръце. А в тях освен тежките му като топузи и умруци можеше да има какво ли не, нож, пистолет или граната. Никой от групата не беше с униформа, не се виждаха и бронежилетките, скрити под якетата и палтата. Автомат Калашников специален можеше да има всеки, така че очевидно Гена Бобров все още не беше наясно с ситуацията. Той се поклащаше от пети на пръсти, без да обръща внимание на дулата, насочени към него. Яглейквата и фами се изсипала на гости. Редете сега мъжката, кво искате? В същия миг зад гърба му безшумно се приближиха тримата оперативници, влезли през прозореца. Двама здраво го сграбчиха за китките, както държеше ръцете си в джобовете, а третият го подпря с дулото на автомата и строго му заповяда. Не мърдай! Втурнаха се на помощ и колегите им от стълбищната площадка. Хванат натясно, секача не оказа съпротива. Когато го пребъркаха, извадиха от джобовете му пистолет и граната лимонка. За щастие халката и си беше в ложето. С двама от оперативните работници турецки поведе към колата окования с белезници Бобров, за да го откара в КПФ-ската милиция, а Сергеев остана заедно с другите да направи оглед на помещенията. 6. Турецки не беше обмислил каква тактика да приложи на разпита, нито пък имаше намерение да води дълъг и изтощителен словесен двубой с арестувания. В конкретния случай успехът на следствените действия зависеше само от това дали оперативните служители ще открият някакви уличаващи доказателства. Геннадий Бобров седеше пред следователя на завинтената за пода табуретка. Седеше изправен, с леко отпуснати рамене, широки и мускулести, сякаш напомпани. Да започваме, а? Попита турецки. Вместо отговор се кача попита през сподавена прозявка. Не ви ли се спи? Вече ми се отспа. Защо? Ми така. Щото аз, например, бих поспал. Колкото по-бързо приключим, толкова по-бързо ще отидете да си спите в килията. В килията. И що пък там? Виж, на тоя въпрос вече ще търсим отговора съвместно. Да бе, да участвам в своето си накисване, как ли пък не? Турецки придърпа към себе си протокола за разпит. Тъй като у вас не са намерени никакви документи за самоличност, кажете ми, ако обичате, трите си имена. Геннадий Леонидович Бобров. Аз съм следователят турецки, представи се Александър Борисович и попита, за какъв генерал споменахте, преди да ви арестуваме? Аз. Вие. Сигурно пък не знаете. В този миг на вратата се почука. Влезе сержант с голяма папка в ръце. Като заобиколи се кача, седящ почти в центъра на кабинета, той отиде при бюрото и я подаде на турецки. Върху нея на белия етикет за бележки бе написано седрия енергичен почерк на Сергеев. Не се налага да го въртиш на шиш, намерихме каквото трябваше. Бобров мълчаливо, но напрегнато го наблюдаваше. Александър Борисович се прокашля и с официален тон му заяви. Гражданино Бобров, вие сте арестуван по обвинение в убийство. Секача така подскочи на табуретката, че тя застрашително заскърца под тежестта на едрото му тяло. Вие кво бе? Да не мислите, че аз съм видял сметката на генерала? Не мисля. Не става дума за това престъпление. А за кое тогава? За онова в Челябинск. А! Дори се усмихна Бобров. Няма да ми го лепнете, не сте познали? Аз не съм убил братя Смислови. Зеленичък сте още, Геннадий Леонидович. Страхувам се, че ако ви бях подложил на разпит, щеше да ми бъде много скучно. По мъжественото загоряло лице на секача се изписа глупаво изражение. Що? Да не съм се издал нещо? А, не вдявам какво точно искате от мене. За сега ви питам за убийството на Григорий Константинович Кондратиев, станало преди 2 години. Че аз какво общо имам с него? Вие сте го застреляли, след което сте искали да опожарите жилището му, но сте се разбързали. Как съм се разбързал? Очевидно Бобров беше изкаран от релси, не можеше да разсъждава трезво и задаваше глупави въпроси, сякаш се мъчеше да увърта. Първо сте запалили вестници и разни парцали, а чак на тръгване сте се сетили за газовата печка и сте пуснали 4-те котлона едновременно. Взрив обаче не е имало, защото огънят, който сте запалили преди това, е изконсумирал необходимия за експлозията кислород.
Бобров заклати глава, сякаш за да прогони кошмарно видение. Чакайте, чакайте. Нали все още нищо не съм подписвал? Нали така? Да. Тогава откъде знаете, питам? Помните ли филма 17 мига от пролетта? Горе-долу. Що? В него Мюлер, шефът на гестапо, твърди, че онова, което знаят двама, знае го и свинята. И що говорите така грубо за себе си? А, не, усмихна се Турецки. За ваше щастие, аз се уважавам достатъчно. А вие не се хващайте за думите, понякога в тях се влага друг смисъл. Що се отнася до вашите подвизи, те са доста подробно описани в тази папка лично от фрол Колбин, по прякор генерала. Това имах предвид. И що му е трябвало да го прави? Предполагам, защото е искал да държи изкъсо своя верен секач. Бобров криво се усмихна. И моя ли прякор знаете? Знаем го. Значи да ме държи изкъсо, а? Ми ако ме пързаляте? Нямаме никакъв интерес. Ако бяхте само заподозрян, без да разполагаме с цял куп доказателства, вероятно наистина щяхме да предприемем някаква игра с вас. Но сега вие можете сам да проверите дали генерала не е сбъркал нещо при изготвянето на вашето досие. И, разбира се, да си облегчите душата с чисто сърдечни признания. Само не говорете за душата, гражданин следовател. Защо, Геннадий Леонидович? Аз не виждам смисъл да си играя с вас на котка и мишка, така че няма да ви давам никакви обещания. Аз пък съм зрител за тях. Разбирам, че нашата среща е съвсем ненавременна за вас. Успяхте ли вече да се почувствате голям авторитет? Не. В такъв случай вероятно сте доста огорчен. Само че, както ми се струва, генералът не е имал толкова великодушни намерения спрямо вас. Той е смятал да живее и да управлява, пък има и жена. Така че богатството му ще наследи тя. Чувате ли, богатството? Но не и властта. А властта няма как да се падне на вас. И то не защото ви арестувахме. Дори ако фрол Колбин беше жив и лично ви бе препоръчал на някоя мафиотска среща, колегите му щяха да се позамислят, преди да ви одобрят. А сега, когато вече е мъртъв, изобщо нямате шансове. На всичкото отгоре, клети ми се качо, Колбин те е имал само заплашило, таинствен, никому неизвестен убиец, с когото е държал в шах местната си измет. На московската сбирка такива като тебе ще ги има предостатъчно, но едва ли на някой от тия смелчаци е хрумвала мисълта да командва парада. Ако фрол наистина беше имал желание да те направи свой приемник, той щеше първо да те въведе в бизнеса си, да ти обясни кое, с кого и кога се прави, на кого да имаш доверие и кого да държиш под око. На теб обаче не е имал. Дори не те е взел на онова съвещание с Тузик, което завърши така трагично. Както не е взел и никого други го, нали не греша? Или си бил там? Не, не съм бил. Да, и навярно не знаеш дори какъв проект са искали да осъществят. Бобров го погледна изпитателно. Базикате ме, нали? Чакате да се изтърва нещо? Нищо не чакам. И така не е трудно да се досетя. А за да не си помислиш, че искам да очерня твоя покоен вожд и учител, чуй част от записа, който е оставил на тайно място в собственото ти жилище. Турецки включи предварително подготвения за тази цел касетофон, пусна касетата и след кратко съскане се чу плътният и малко дрезга властен глас, така добре познат на секача. Взех при себе си Гена Бобров, след като го хванах в крачка. Беше пречукал свинкята. Разбира се, и той е педал, при това с хлабава халка, но не е наша вината, че се налага да работим с такива. Та значи прибрах тоя здравеняк, прикотках го с блага дума и мандизи, защото беше нещастник, изпаднал в пълно отчаяние след връщането си от някаква война. Но пък стреля като дявол с всякакво оръжие. Предавам го на братството като удобен кадър, в случай че стане нещо с мене. Може да бъде използван за едно-две акуратни изпълнения. После е най-добре да бъде премахнат, защото е откачалка и може да се издъни. Дълго време се занимавах с него и го котках, но сигурен съм, че вие няма да имате такова търпение. А за да не се опъва, съм го притиснал с компромати. Значи, на първо място, свинкията, за него той носи цялата вина. Турецки изключи касетофона, искаше Бобров сам да разкаже историята си. Това можеше да му даде известен шанс пред съда, все пак не беше убивал съвсем невинни хора. Само от единия смисъл в болницата бяха свалени почти 400 грама злато във вид на масивни пръстени, гривни и голям кръст сланец.
Разбира се, тези неща не бяха фамилните скъпоценности, с тях човек обикновено не се перчи, а ги държи, както се казва, на сухо и тъмно място. Турецки изпитваше жалост към Гена Бобров. Наистина често пъти следователите се опитват да спечелят подследствения с съчувствие и разбиране, за да му развържат езика. Но има и случай, в които някои го правят, с цел да обвинят невинен, а други – да оневинят виновен. Вършат се всякакви неща, каквито по принцип не би трябвало да имат място в правосъдието. Но някой от класиците е казал, че теми да не вижда, защото е извързани очи, мечът, който държи, е за да наказва с него, а везните, за да търгува. С какво ли? Само с онова, което притежава, с правосъдие. Турецки със свито сърце гледаше този млад човек, мамен очевидно неведнъж и доведен от мръсните негодници до пълно падение. Геннадий Бобров седеше вече силно отпуснат на твърдата табуретка и гледаше в една точка над главата на следователя. Но там нямаше нищо, което да задържи погледа му, освен светлото петно на тапетите, където на времето бе висял портретът на Дзержински. Но нали той ми даде половинката от долара, с убит глас произнесе секача. А другата прибра в джоба си и каза, сега двамата с тебе сме едно цяло, като тази разсечена монета. Ефтина романтика, Геннадий Леонидович, разбери. Да, естествено, ама сега го разбирам. Край, гражданино следовател, направо ме нокаутира с тия песнички, изрече той, като сочеше касетофона. Знаеш ли, воювахме с един мой много добър приятел. И през цялото време гледахме да се държим един за друг, сякаш предчувствахме, че ако по някаква причина се разделим, смъртта няма да ни пощади. И наистина, при всички битки оцелявахме, двамата, сякаш куршум не ни ловеше, дори нямахме дръскотина. А после? Аз заминах за боеприпаси, а той решил да ходи на акция с някакви смотаняци. Носеше се слух, че ония цигани, метежниците, очаквали да им бъдат докарани мандизи, нормални, в зелено. Те нашите решили да заловят тая ценна пратка. Не знам случайно ли са се натъкнали на черните, или пък е било засада, но щом тръгнали четиримата, веднага били притиснати като в клещи. Ония били цял взвод, убили двама, а другите двама взели в плен. От тях единият е бил моят приятел. Пуснали ги на караманьол. Е, изнасилили ги, целият взвод им се изредил значи, а после живи ги изгорили. Бобров замълча и помоли за една цигара. Турецки не му досаждаше с въпроси, искаше да му даде възможност да си излее мъката, а после вече да го разпитва за каквото трябва. След малко Геннадий продължи. Не можах повече да остана, заминах си. А къде да ида, никого си нямам. Та дойдох тука. Чудех се какво да правя и тоя Гришка Кондратиев взе, че ме прилъга. При мен, вика, ще се намери работа за теб, щото ти си яко момче, оперено. Ще придружаваш стоката. На мен ми беше все тая, съгласих се само и само с работа или с пиянство да се порастуша. Заведе ме той в един разкошен апартамент, готино си живее. Живееше. И дума да не става, подредил едно друго, пълно с пиячка, с клюпачка. Влезе той в банята и се изкъпа, а после ми предложи аз да взема един душ. Когато седнахме на масата, взе да се отърква о мене, пък аз отначало не загрях, мислех си, че се пресяга човекът. А след банята ми беше горещо, та седях гол до кръста. И по едно време оня като се вкопчи с едната лапа за рамото, пък с другата, дръж. За оная работа. При това положение дори на идиот като мене ще му светне, че оня е с обратна резба. С една дума, така ми причерня пред очите, че когато се опомних, свинкята вече бавно се вкоченясваше. А после вече знаете, мисля, че Фрол доста подробно го е разказал. Слушай, Гена, ако ти имаше зад гърба си само тази издънка, аз щях да направя всичко възможно с един добър адвокат да получиш минимална присъда. Бобров тъжно се усмихна. Деда беше така. Може би куршумът ще бъде най-добър изход за мен. Не е хубаво да разсъждаваш по този начин. А да живея по този начин. Фрол напразно ме е смятал за глупак, все пак нещичко ми е известно. Мисля си, че някой от неговите хора ме е предал, нали? Може би, отговори уклончиво турецки. Е, добре, тогава танто за танто. Фрол топи мене, аз него ще го топна. С една дума, работата е такава, те са уредили да продават на немците оръжен плутоний. Как му викаха на това? Май контракт. Та значи те си имат дългосрочен контракт и за тая цел са намерили в Германия някакъв мошенник, от бившите съветски.
И заедно с сина му жената на Фрол отиде при него и учредиха съвместна фирма, за да пращат стоката на немския адрес. И всичко им вървеше добре, всеки миг трябваше да тръгне първата пратка, ама като че напук точно тогава се случи пробойна, някой се беше издънил или направо си беше продал информация. Дойдоха някакви конкуренти, а какво са искали, това вече не знам. Но ето как свърши, карантията навън и капот. Геннадий, а случайно да знаеш как се казва фирмата в Германия? Съвместната ли? Не, не знам. Но вие лесно ще разберете, ако ви потрябва. А за да бъде гладко партньорството им с Германия и никой да не се заяжда, директорът Тузик и Фрол си откриха своя фирма. Как се казва? Тонус. Глава 6. Двойният капан за Лисо. 1. Турецки се върна в Москва, за да ръководи оттам по-нататъчното издирване на убийците, както и осуетяването на сделката за износ на стратегически суровини от Русия. Трябваше да се консултира в каква форма и опаковка малки количества радиоактивни вещества могат да бъдат превозвани с обикновените видове транспортни средства. Разбира се, такава информация той получи още в Копеевск, но тя трябваше да бъде потвърдена. Освен това трябваше да уведоми московската криминална милиция и Робзвезда, че се очаква мафиотска среща по необичайно време и на неудобно място, рано пролетта в столицата. Звезда регионално управление за борба с организираната престъпност. Б. П. Р. Турецки нервно се разхождаше из кабинета си. Не го напускаше усещането, че съвсем скоро събитията ще добият непредсказуемо и стремително развитие, което налагаше незабавно да бъдат предприети някакви мерки. Ако не могат да изпреварят престъпниците, то поне да не бъдат поставени пред свършен факт. А за да не бъде допусната грешка още в самото начало, трябваше да разберат със сигурност кой ще движи нещата след убийството на Колбин и Тузик. За ролята на приемници можеха да претендират двама души – заместникът на Тузик, Георгий Николаев, и заместникът на Колбин, Александър Лисовски. Дълбоко в себе си следователят изпитваше желанието палачи на копеевските жертви да се окажат техните придворни. В такъв случай в издирването щяха да бъдат хвърлени по-малко време и сили. Кратко иззвъня вътрешният телефон. Александър Борисович прекъсна размишленията си и вдигна слушалката. Слушам. Следователят Величко моли да го приемете, съобщи секретарката. Нека влезе, разреши Турецки. Олег влезе, придружен от снажен и светлокос млад мъж с малко насмешлив поглед. Очевидно тази насмешка нямаше конкретен обект, а беше по-скоро с универсален характер, така гледат на живота добродушните умници. Здравейте, Александър Борисович! Поздрави Величко! Русокосият непознат също избоботи с гърлен бас. Здраве желаем! Запознайте се, Александър Борисович, това е капитан Марк Майер, който с ваше съдействие стана част на Ченге. А! Искрено се зарадва Турецки и стисна ръката на Марк. Е, какво, намерихте ли блудния син? Марк кимна. Завърна се в семейното лоно. Заварихме го почти готов за бифтек. И трябва да е благодарен на Олег, защото именно той уреди бумагите, чрез които влязохме на частна територия. Иначе направо щяха да му източат мозъка и да го направят пълен олигофрен. Олег Величко накратко разказа как е успял чрез Меркулов да получи заповед за обиск, как са нахълтали в общината на Петрозаводска и каква суматоха е настъпила в Москва след тези събития. Александър Борисович слушаше и току поглеждаше към Марк с известна изненада и удивление. Младият мъж се почувства неловко от подчертаното внимание на толкова важна личност, като Турецки. Той не знаеше, че следователят иска да го попита дали няма роднина, който да се казва Бобров. От момента, когато го видя, Турецки се мъчеше да си обясни защо физиономията на този човек му се струва позната. Ядосваше се, че неговата винаги така услужлива памет този път му изневерява. Но изведнъж го осени догадката, че Марк Майер прилича на Геннадий Бобров. Приликата обаче не беше чак толкова очевидна, наистина, в челото беше като негов двойник, но останалите сходства се изчерпваха само с някои черти на лицето и отделни движения. Неочаквано в съзнанието на следователя припламна смътната идея, която го бе споходила в Копеевск, а след миг тя придоби съвсем конкретни очертания. Идеята беше такава, секача Бобров трябва да се появи на мафиотската среща, на нея обаче няма да отиде истинският Бобров.
И това ще стане със знанието на Александър Андреевич Лисовски, който ще запази тайната от страх за живота си. Защото именно той ще въведе мнимия секач във висшето общество на престъпния свят. Всичко това е много хубаво, но има едно но, помисли си Турецки и тази мисъл поохладива одушевлението му. За тази работа не се издават заповеди. В подобни авантюри се впускат само доброволци, които отлично съзнават на какъв риск се излагат. Марк, горите ли от желание отново да се върнете под крилцето на Иван Иванович Токарев? Попита Турецки. Всъщност, вече се върнах, но ме пратиха. Къде? Да търси един специалист по смъкване на сутиени в градския транспорт. Приятно занимание, нали? Да. В автобуса по 38 линия вече ме взеха за сексуален маньяк и още при перфоратора се заканиха да ме кастрират. Май не долавям в гласа ви никакъв младежки ентусиазъм, а? Аз май започвам да подозирам, че имате някакво предложение за мен, така ли? Отговори Марк на въпроса с въпрос. Така. След този кратък отговор Турецки погледна изразително към Олег Величко, който веднага схвана намека и побърза да си тръгне, тъй като го чакала спешна работа. 2. А през това време в далечния, все още заснежен Копеевск, в притихналия след кошмарните събития офис на фирма Тонус Александър Андреевич Лисовски седеше в собствения си кабинет и размишляваше. Той бе останал след работно време, за да поумова какви ли предпазни мерки са предвиждали да вземат този Никол Бин срещу неочакваните конкуренти. Беше се досетил, че в онзи трагичен ден двамата инициатори на грандиозния по своята дързост и предполагаеми печалби проект са се уединили в оная вила само за да измислят и разработят план за бързото и безболезнено ликвидиране на проблема. А Александър Андреевич не без основание смяташе, че полумствен потенциал ни най-малко не отстъпва на двамата, взети заедно. Като начало трябваше да изходи от най-важното обстоятелство, неговите ръководители са били принудени да избират измежду всички възможни начини и средства такива, които не предполагат шум или кръв, та дори и не предизвикват спор. Драконът, който бяха скрили в мъртвата, пожълтяла от проникващата радиация Борова гора, имаше нужда от тишина, внимание и предпазливо отношение. Най-простото и сигурно средство при такава ситуация беше измамата. Какво бих направил лично аз? Строго се запита Лисовски. Най-лесно и убедително, при това съвсем безопасно, е да пробуташ на тия алчни профани някоя кукла, касета, която или да е празна, или пък пълна с силно радиоактивна, но съвсем безполезна шлака. Браво! Похвали покойните и самия себе си Александър Андреевич. Той изобщо не страдаше от мания за величие и беше убеден, че дори директорът и неговият приятел да не са стигнали до тази проста и ефикасна идея, то непременно щяха да стигнат, ако не им бяха попречили, затова на драго сърце ги прие задочно, или по-скоро посмъртно, за съавтори на този хитър план. Още повече, че на дадения етап той не предполагаше материални загуби. Лисовски погледна през прозореца. Наситеният синкав сграч бе прорязван от лъчите на прожектори, фенери фаровете на пристигащите към заводския портал коли. Николаев му бе казал, че челябинските командоси отново са дошли на учение да отработват похвати за освобождаването на стратегическия обект от терористи и диверсанти. Лисовски с презрителна усмивка започна да наблюдава техните маневри. И едно дете би разбрало, че се мотаят тук, за да не бъдат изнесени радиоактивни материали. А това значи, че някой действително се е раздрънкал. И това е или истеричната жена на Тузик, или пък секача, който е подразбрал нещо. Но и двамата знаят съвсем малко, фактически нищо, не са наясно и за най-важното, как точно трябва да се изнесат касетите с стоката. Александър Андреевич изпита остро желание да посети обекта, за да се увери, че стоката е на мястото си. Всъщност, вече нямаше кой да му нарежда какво да прави или да не прави. И може би сега за пръв път от деня на жестокото убийство Лисовски напълно осъзна, че в Копеевското звено на грандиозната операция той е главният изпълнител и единствен претендент за цялата печалба. И вече нищо не можеше да го разтревожи, нито евентуалният гняв на останалите съдружници, нито дори гневът на Лариса, жената на Фрол, нито пък неясната, но съвсем реална заплаха от неизвестните конкуренти. Едно единствено нещо го притесняваше сега и дори го накара да се приготви за път до едно недалечно, но опасно място. И това притеснително нещо беше мисълта, че трябва да провери дали стоката е на лице, както и убеждението,
че някой ще дойде да я поиска. В тясното антре, претенциозно наречено фоайе, до масата дремеше пазачът Вася Глупака. До чулеките и бързи стъпки на Лисовски, той с усилие вдигна голямата си, късо подстригана глава и с ленива надежда попита. Тръгвате ли си вече? Хич не се надявай. Отивам до обекта и се връщам. И да ме чакаш? Така и така спиш. Аз не спя. Добре де. Пред вратата бе паркирана стара, но добре запазена ласка, която директорът на завода бе осчетоводил като бракувана и на минимална цена бе продал на фирма Тонус. Отзад в купето между двете редици дървени седалки бяха оставени на пода три старателно сгънати комплекта за индивидуална химическа защита, комбинезони, противогази, дозиметри. Лисовски запали и потегли по кишавия път, обикалящ плътната и фактически непреодолима ограда на завода. Отляво започваше закритата зона, 350 хектара гора, върху която се бе изсипал радиоактивният облак преди 10 години. В началото, когато по този повод се вдигна голям шум на местно равнище, а еколози и габари излизаха по митинги, границите на заразения участък бяха охранявани от постове, за да не допускат никого в гората. По-късно скандалът естествено отшумя, постовете бяха вдигнати и на тяхно място останаха само жълти табели с надпис «Опасно за живота», висока степен на радиация. Общо взето, жителите се оказаха дисциплинирани и никой не влизаше без особена нужда в пожълтялата гора. Може би, ако облакът бе паднал, както в Чернобил, върху селището или друг населен пункт, там постоянно щяха да се навъртат мародери. Но какво може да бъде откраднато в една гора? Още повече, че след аварията в нея не вирееше никакъв живот, не прелитаха птици, а и всички други твари измряха или се преселиха по други места. А това плашеше хората много повече от най-страшните предупреждения. Там, в мъртвата гора, бе откаран и сякаш захвърлен като непотребен голям железен шкаф. В него бяха прибрани за известно време малките, компактни, но доста тежки касети с оръжеен плутоний, стоката, която с нетърпение се очакваше в Германия. Преди да навлезе в гората, Александър Андреевич облече защитен костюм, после продължи с колата по черния разбит път. След 5 минути пътят свърши до празно и затънтено място. Лисовски остави колата и тръгна нататък пеша, затъвайки до колене в дълбокия мокър сняг. Беше тъмно, но той се ориентираше добре сред боровете с зеленясала кора и провиснали мръсно-жълти клони. Скоро стигна до целта си, отключи желязната врата на шкафа с грижливо смазани панти и пристъпи към работа. След като се увери, че стоката е на мястото си, започна да подготвя фалшивите касети, които не съдържаха друго освен въздух, радиоактивен, но никому не нужен. 3. На няколко хиляди километра от Копеевск, на брега на река Изар в старинния град Мюнхен, се срещнаха в един просторен кабинет двама мъже и една жена. През огромния, простиращ се почти по цялата дължина на стената чисто измит прозорец се виждаха осветените отдолу островърхи покриви близнаци на Фрауенкирхе. Жената, някогашна красавица, а сега склонна към пълнеене дама на балзаковска възраст, носеше къс черен вуал, закрепен върху платинено русата и боядисана коса с възлилав оттенък. Тя се казваше Лариса Колбина, а вуалът имаше за предназначение да показва, че госпожата е в траур по своя преждевременно споминал се съпруг. Впрочем лицето изобщо не бе съсипано от сълзите и не бе помрачено от предполагаемата скръб, а просто поначало си приличаше на втасало тесто. Кавалерите на Лариса коренно се различаваха един от друг. Нейният сънародник, бившият съветски гражданин Борис Ласкин, се открояваше с вълчия си апетит, който бе натрупал по женската му фигура дебел пласт тластини и го караше да се поти обилно по всяко време на годината. Другият мъж беше висок и слаб, но мускулест, с късо подстригана светла коса. Беше облечен скромно и изискано, което свидетелстваше за немския му произход. Казваше се Хелмут Шилер. Дълбоките гънки в ъгълчетата на устата му показваха, че хер Шилер дълбоко презира своите събеседници, а до някъде и самия себе си, задето е принуден да работи с толкова жалък контингент. И тримата бяха недоволни един от друг и едва ли не се караха. Причина за скандала бе изтеклата информация за очаквания от глъбините на далечна Русия важен и скъп товар. Тези хора бяха третото, заключително звено в операцията за износ на плутони от Копеевск. Хелмут, защо сте толкова убеден, че някой там се е разприказвал? Попита Ласкин, като редуваше думите си седри и шумни глътки от бутилка с безалкохолна бира.
Същото може да го е направил, например, и някой ваш приятел. Шилер поклати глава. В тази работа и в този град, Борис, аз нямам други приятели, освен вас. Да не искате да кажете, че сте се разприказвали вие? Има си хас. Обади се вдовицата, наливайки си три пръста водка във висока тънкостенна стъклена чаша. Стига, Лариска, ще се налюскаш. Предупреди Ласкин. Аз не съм ти и не се наливам до посиране. Сряза го Колбина. Пък и сега си имам мъка. Оставете я, Борис. Мисля, че трябва да форсираме събитията, нали така? Когато се умеем достатъчно бързо и прецизно да доставим стоката на место назначението, конкурентите вече няма да ни тревожат. Какво ще рече това оставете я? Оскърбено възкликна Колбина. Вие не можете да вземате решения без мен. Или сте намислили да ме изхвърлите от играта? Не се вълнувай, мадам, промърмори Ласкин, докато отваряше капачката на поредната бутилка бира. Ти си законна наследница на генерала, лека му пръст, и неговият дял не ти мърда. Точно така. Борис, не се разсейвайте. Нека проверим цялата верига. Тук нещата са гуд, нали? Да. Гордо се съгласи Ласкин. Какво е положението в Москва? Там са онези. Как бяха? Джигитите, нали? Аха, братя Месхиеви. Оперени момчета, при това не работят за пари, а за идеята. Така ли? Не сте ми споменавали за това, заинтригува се Шилер. Ама и вие не сте проявявали особен интерес, Хелмут. На тях парите им трябват, за да ги пращат на любимия си генерал Дудаев, а не за лично ползване. Така че тия момчета ще си изпълнят тяхната част от задълженията прецизно. Но е опасно да ги лъжим. Ние няма да ги лъжим, леко се усмихна Шилер. Мен лично ме тревожи положението в Урал. И мен, призна мрачно Ласкин. Струва ми се, че господин Колбин нямаше особено високо мнение за онзи човек, който остана. Името му беше Лисовски, нали? Да. Казваше, че е ни риба, ни рак. А сега вече със сигурност е напълнил гащите и се тресе от страх. Това не е хубаво, Борис. Ама разбира се, че не е. Аз имам такова предложение, вие трябва да отидете там и да помогнете на Лисовски. Борис Ласкин недоволно въздъхна. Явно идеята хич не му допадаше. Може пък излишно да се паникьосваме, а? Разбира се, Лисо изобщо не може да се сравни с генерала, но пък, от друга страна, не е допускал грешки, откакто работим заедно. А и Николаев е там, нека си заработи своя дял. Това е онзи. Шилер нетърпеливо щракна с пръсти, помощникът на господин Тузик, заместник директорът. Да. О, за него господин Колбин също ли е казвал, че е риба и рак? Нито риба, нито рак. Поправи го Ласкин и прикривайки досадата си, допълни примирително. Е, добре, нека първо да се обадя на Лисовски и да разбера какво е положението там. А Лисовски е говно, и ти, Борка, също си говно. Неочаквано изтърси Лариса Колбина. Истинските мъже, които останаха в нашата банда, са Хелмут и ония цигани, братя Месхиеви. 4. Александър Лисовски се връщаше в офиса си след разговор с полковник Сергеев. Призовката да отиде в милицията не го изненада, водеше се следствие, изникваха текущи въпроси. Той дори допускаше, че убийците изобщо няма да бъдат открити, което всъщност беше и в негов интерес. Иначе те можеха да разкажат за какво са извършили гнусното си престъпление. А тогава вече като втори етап от разследването щяха да се захванат и с него, и с Николаев, при това следствието отново щеше да бъде водено както от оня грубоват хитрец Сергеев, така и от плашещо изискание турецки. А това не беше желателно. Виж, ако генерала имаше на служба свестни момчета, а не ония дебеловрати горили, които се разпиляха по други господари, преди още да е изстинал трупът му. Няколко по-оправни момчета можеше да намерят ония нахалници и да ги зациментират в основите на някой строеж. Обаче, уви. Изненадата днес не бе милиционерската призовка, а предложението, което му направи Сергеев от името на турецки. От него се искаше вместо Геннадий Бобров, секача, да въведе в столичния престъпен елит някакъв си служител от криминалната милиция. Разбира се, Лисовски обеща да си помисли, така че сега вървеше и мислеше. Играта започваше да загрубява, а той трябваше да бъде предпазлив, много предпазлив. Твърде много неприятности му се струпаха на главата, пък и работата стоеше недовършена.
От друга страна, да въведеш в общността такъв троянски кон означава да си подпишеш смъртната присъда, в случай че се разбере. Това е много по-страшен грях, отколкото да предадеш на милицията един прост поръчков убиец. Естествено, Сергеев най-разпалено го уверяваше, че операцията ще бъде организирана прецизно, че човекът е опитен и че всичко ще протече под непрестанното наблюдение на спецподразделенията. Но дали ще вярваш на бандити или на ченгета, все е тая. Работата е опасна. И без да взема окончателно решение, Александър Андреевич влезе в офиса. Вътре бе необичайно тихо и пусто. Нито Вася Глупака, нито секретарката бяха на работните си места. Животни? Като отвързани кучета? Мислят си, че Лисовски е мухлю и могат да го тъпчат както си искат. С твърдото намерение да впише в книгата за лишаване от премии двамата си разхайтени служители, той отвори вратата на своя кабинет и се спря като закован. В креслото му седеше мускулест млад мъж на около 30 години, който впери в него хипнотизиращия остър поглед на сините си очи. Още един подобен здравеняк, само че с кафяви очи и тъмна коса, беше седнал до масичката пред бюрото и също го гледаше втренчено. Нима са от службата за сигурност? Изтръпна от ужас Лисовски. В същия миг иззад вратата изскочи трети неканен гост, който така рязко и неочаквано го блъсна в гърба, че Александър Андреевич едва не падна, притичвайки с ситни крачки до средата на кабинета. Е, здравейте, господин Лисовски! Александър Андреевич стрелна плах поглед към синеокия, който бе произнесъл тези думи и отговори. Здравейте! На какво дължа вашето посещение? На Плутония, подхвърли синеокият. Не ви разбирам. Чул си как трупясаха Тузик и Колбин, нали? Ако ми се правиш на идиот, ще пукнеш още по-страшно. Вие да не сте от конкурентната фирма. Може и така да се каже. Ще разрешите ли да поседна? Сядай, че токувиш си припаднал. Разбираш ли, Лисовски, отначало искахме като честни партньори да откупим от вас контракта за Плутония и новата технология за неговата обработка. Но се получи малка засечка с парите, после пък генерала взе нещо да се опъва. А като го клъцнахме, решихме, че изобщо няма смисъл да плащаме, така и така ще си приберем нашето. И ето че дойдохме. Значи вие сте ги. Не, Лисовски, не си прави сметката как да ни изтропаш пред властите. Не сме ние. Там работиха други хора, а ние си имаме желязно алиби. Разбирам. Срещу ръжен не се рита, въздъхва Лисовски. Само че с тая касапница вие провалихте всичко. Защо? Ами погледнете през прозореца. Нали виждате, че е пълно с командоси? Специално ги докараха тук на учение, та да не може пиле да прехвъркне. Ще се наложи да изчакате, докато се успокоят нещата. Така било значи. Вместо отговор Александър Андреевич мълчаливо разпери ръце, си реч сами трябва да го разберете. Тъмнокосият се понаведе напред и рязко му залепи шамар с широката си грапава длан, при което Лисовски се сгромоляса на пода заедно с стола. Здравенякът, който през цялото време стоеше отзад, изправи стола, вдигна Лисовски за яката и го сложи да седне. Александър Андреевич, още ли не си разбрал, че всичко това не ти се случва на сън и че споровете с нас протичат доста болезнено? Оня идиот, дето му викате Вася, е до някъде в течение на нещата. Отначало той също реши да се репчи и да демонстрира карате. А после само плачеше, подпикваше и ни се изповядваше като на Господ Бог. Така че сега знаем и за Жълтата гора, и за касетите в железния шкаф, и за това, че ти, общо взето, не си глупак. Лисовски кимна. Разбирам. Поне пощадихте ли Василий? А защо? Той не си изпълни задълженията, така че от него няма никаква полза, и за да не се измъчва после от срам, малко го стиснахме за гушката. Александър Андреевич Лисовски усети как неописуем ужас сграбчва сърцето му с железни пръсти и неволно повтори, едва превъртайки език. Разбил рам. Част втора. Смъртта, която се усмихва зловещо и пристъпва тихо, подобно на крадец, все пак влиза като победител. Фридрих Ницше, глава първа, Майер, наречен още се кача, едно. За известно и то съвсем неопределено време капитан Марк Майер се превърна в Геннадий Бобров, бивш наемник в няколко кавказки войни с прякор се кача. Подготовката му за тази необичайна роля не беше продължителна, нямаше време, но Марк се надяваше,
че за влизането му в престъпния свят в една от големите столични групировки ще допринесе неговият остър език, наситен с цветиста одеска духовитост, както и придобитата пак оттам безцеремонна самонадеяност, т.е. качествата, които най-старателно, но напразно се беше опитвал да изкорени, след като облече полицейската униформа. Сега походката на Марк Геннадий стана малко нахакана и разпусната, нехайна, но не защото искаше да подражава на бандитите, а по простата причина, че обикновено така стъпват хората, свикнали да очакват изненади. Добре, че не му се наложи да заучава съвременния бандитски жаргон и да подновява гардероба си. Истинският Бобров, скрит в следствения изолатор на Федералната служба за сигурност, не спадаше към признатите бандити и не се обличаше като баровец. Той все пак беше само един бивш армейски капитан, пълен несретник и бедняк, който бе повярвал, че парите носят щастие на всеки го и че, най-важното, не миришат. С известни уговорки и Марк смяташе, че парите действително имат голяма сила и власт, много по-силна дори от тази на диктатурата. И ако сега някой го попиташе, защо си се заврял при криминалните? Марк би свил рамене и би отговорил, кой за каквото е учил, брато. Днес му предстоеше първото сериозно изпитание, сгледа при Робинзон, такъв бе прякорът на един от столичните авторитети, който контролираше Медведково. Братя Месхиеви, Алик и Гриша, получеченци с московско потекло, влизаха в групировката на Робинзон в качеството на кандидати за признати бандити. Те бяха започнали криминалния си стаж преди 4 години, но ръката на правосъдието ги бе стигнала само веднъж. Братята избягваха да общуват с своите сънародници от воюващата република, защото смятаха, че в Москва всички кавказци се подвеждат под един общ знаменател заради войната и заканите на Додаев. Макар че, строго погледнато, политическите делби и ежби бяха само в техен ущърб. Алик и Гриша не бяха уведомили своя бос, че въртят далавера с челябинския генерал. В такива сделки, както казват алкохолиците, всяка устав повече е по-опасна и от нож. Още преди да влезе в играта, Марк бе принуден да се поразкарва. В началото се предвиждаше той да се присъедини към Лисовски на московската аерогара, после обаче Лисовски му съобщи, че челябинският признат бандит Глиста се готви да заминава с него към столицата, за да докладва при какви обстоятелства е станало убийството в Копеевск. Очевидно трябваше Марк спешно да замине за Челябинск с специален самолет. После обаче се оказа, че Глиста е решил за по-безопасно да пътува отделно от Лисовски. Изобщо той беше доста зле настроен, заяждаше се и дори неприкрито намекваше, че Лисовски е забъркан в убийството. Така че след всичко това се наложи в рамките на едно денонощие Марк да пътува от Москва до Челябински обратно. Още на аерогарата братя Месхиеви побързаха да предупредят Лисовски и Марк, че на срещата може би ще ги попритиснат. Робинзон и другите бандити подозирали, че под носа им се изплъзва някаква сделка, от която по принцип би трябвало да намажат някои заслужили хора. И, общо взето, всички били в калпаво настроение, защото преди два дни техен добър приятел и достоен бандит, по прякор Костура, е бил прострелян в сауната от непознати мъже с автомати. Именно неговото погребение и поменът след това ще ли да станат повод за събирането на всички босове, за да обсъдят положението. След връщането си в Москва Марк нито веднъж не направи опит да се свърже с Турецки или с Олег Величко, а само те двамата знаеха каква е задачата му и защо е необходим този маскарад. Всички останали, които бяха мобилизирани за тази акция, бяха само инструктирани да следят незабелязано придвижването на гостите от Челябинск, но никого да не арестуват, още по-малко, да стрелят по когото и да било. Но Марк знаеше, че колкото и прецизна и строга да е някоя заповед, тя все пак се изпълнява от хора с присъщите им достоинства и недостатъци. Така че той въпреки всичко се опасяваше за живота си, някак не го напускаше усещането, че ще се окаже между два огъня. За да не привличат към себе си излишно внимание, Лисовски и Марк трябваше да отседнат в една жилищна кооперация на Полярна, предназначена за слушатели и преподаватели във военната академия. На времето Алик бе учил в тая ковачница за генерали. Днес, въпреки че отдавна бе изгонен извън величествените и стени, той не бе загубил старите си връзки там, дори напротив, активно вербуваше сред питомците и един боеспособен и добре обучен отряд. Така че Лисовски и Марк бяха настанени в един от двустайните апартаменти, където бяха на квартира и двама слушатели, единият Ерген, а другият Женен.
Алико увери бившите си колеги, че тези двамата, които им натрапва за гости, са съвсем безопасни хора, а след като изпрати Марк да пие бира, остана при тях да разговарят насаме. Александър Андреевич бе много разтревожен и уплашен. Пък и всичко, което му се струпа през последните две седмици, не би вдъхнало оптимизъм на никого. Убийството на шефовете му, появата на секача, посещението на убийците, а сега и предстоящата среща, на която ще има много недоброжелатели, както го предупреди Алик. И не му стигаше всичко до тук, ами и това, че ние, дето му го лепнаха за опашка. Когато му натрапваше за придружител той е нахакан момък, полковник Сергеев каза, че истинският секач бил в пълна депресия, отказвал да отговаря на всякакви въпроси, а в момента им се открива такава чудесна възможност да проникнат в средите на престъпния елит. Александър Андреевич по принцип не вярваше на хората. Знаеше, че всеки лъже за нещо и не би казал дори очевидната истина, ако няма от това някаква изгода. Ето защо подозираше, че мнимият Бобров е осведомен за сделката с Плутония и през всичките 15 минути, докато разговаряше с Алик Месхиев, Лисовски си задаваше въпроса дали да не му признае що за придатък към стоката е докарал от Челябинск. Но в края на краищата интуицията му подсказа да мълчи. А ако тоя секач се окаже твърде любопитен и вземе да си бута гагата където не трябва, все ще се намери начин да се отърве от него. При това може да го заплюе в лицето и да му каже, гадно че не е такова. Затова, когато Али го попита що за птица е спътникът му, Александър Андреевич вдигна рамене и отговори, незнайна, но опасна. Вечерта двамата гости трябваше да отидат при Робинзон, който ги очакваше в резиденцията си. 2. За срещата тръгнаха по-отделно, такова бе желанието на домакина. Марк реши да не бърза много и пристигна 3 минути по-късно от определеното време. Пред блиндираната врата на апартамента стояха двама отбиячите на Робинзон с бръснати вратове и широки рамене. В ярките им вносни костюми и пъстър ризи човек можеше да ги помисли за клоуни, ако не бяха на помпаните им плещи и суровите каменни физиономии. С известна ленивост, но без излишни думи единият провери документите на Марк, а другият го обискира за оръжие, след което го пуснаха да влезе. В хола, обзаведен с скъпи мебели и електроника, между другото бяха натрупани и някакви кутии. До богато сервираната маса седяха 4 души. Двамата бяха свои хора, ако може така да се каже, Лисовски и Месхиев. А другите двама бяха възпълни, но все още яки мъже с тъмни от лагерния загар лица и сини татуировки по ръцете. Малко припряно Лисовски се вдигна от стола и доста притеснен се обърна към седналия на дивана мъж с думите. Това е Бобров, Михал Михалич. Здравейте на всички! Учтиво, но с достоинство поздрави Марк присъстващите и погледна под око към домакина. Той му заприлича на бивш борец, зарязал тренировките. Малките очички на простодушната му, дори леко селяшка физиономия се втренчиха в Марк, сякаш искаха да го пронижат. През отворената му разкопчана риза се виждаха космати гърди, върху които като напухена възглавничка почиваше масивен златен кръст, закачен върху също толкова масивна веришка. Ха, здравей, здравей, как те казваха? Бобров, лаконично отговори Марк. Е, що си толкова важен бе, Бобров? Не съм важен, а сериозен. Айде бе, ми ако пинеш, ще се отпуснеш ли? Ако ми сипете, ще пия. Кво ще кажеш? Обърна се Робинзон към приятелчето си. Той май не е лапацало. Това се разбира най-добре, когато го пуснеш под високо напрежение. Мрачно възрази онзи. Абе, глист, що го нервираш човека още от вратата? Я глей, дори Лисо взе да стиска кълки, като че му се допика по малка нужда. При тези думи на домакина Лисовски пусна една измъчена усмивка. Я го дайте насам тоя генератор, дайте тук напрежението. Дръзко заяви Марк, като изгледа с презрение заядливеца пред себе си. Да не искаш да кажеш, че ще вдигнеш ръка на един признат бандит? Намеси се Робинзон и чак се наведе над масата, за да го погледне по-отблизо. О, в никой случай, бога ми! Възкликна Марк. Само смятам, че по принцип бандитът не пуска високото напрежение лично, за тая работа си има горили. Точно така. Кимна Робинзон, като го разглеждаше с интерес. А за тях пък, мутрите де, смятам, че може, трябва и е полезно да се бият, защото стават по-зли, като кучетата. Допълни Марк. Голям образ си. Одобрително отбеляза Робинзон. Дай си лапата.
подаде той ръка през масата. Марк се поколеба, за да приеме тази особена чест. Трябваше да се приближи към масата и да се наведе, при което някой от присъстващите можеше да си помисли, че се кланя и подмазва. Но после реши, че до тук се беше представил достатъчно добре, затова пристъпи напред и сложи едрата си десница в разтворената шепа на бандита. Робинзон я стисна, но после поразхлаби пръсти и леко я обърна с дланта нагоре, а когато видя гладката и чиста кожа, подхвърли, без да се обръща към никого конкретно. Нежна ръчичка, пък и не мирише на барут. Не съм някой скапан пролетари и не млатя с чука по цял ден. При това не всеки ден ми се отваря работа. А с кво млатиш? С разни фини инструменти. Сядай де, покани го Робинзон, да ти напълня ли чашата? А, не догоре. Пие малко. При моя занаят ръката ми не бива да трепери. Да бе, нали си бижутер? Отбеляза Робинзон и му наля на дъното една-две глътки. За какви ли не кристали имам мандизи, ама като съм си свикнал, не мога да се откажа от обикновените чаши, смени темата домакинът, после допълни, от тях и от цацата в доматен сос. Ха да пием за запознанството. Имаш ли си малко име? Геннадий. Аз съм Михал Михалич Робинзон. Много ми е приятно. Да не ме занасяш нещо. Не, сериозно отговори Марк. Уважавам хората, които обичат мандизи с главата си. Не свикнал на завуалирани ласкателства, Робинзон изпитателно го погледна, после мълчаливо вдигна чашата си, с което подкани и другите да пият. Всички послушно вдигнаха чаши и ги пресушиха до дъно. Глиста и лисовски лакомо взеха да замезват, като бучкаха с вилиците из различните чинии и блюда с отбрани деликатеси. Пред домакина имаше консерва с цаца, грубо отворена с нож. Алик Месхиев дъвчеше магданоз, като си отгризваше листенцата едно по едно от всяко стръкче, при това поглеждаше изпод вежди към Марк. След кратка пауза Робинзон пристъпи към деловата част. Как не можахте бе, гълъбчета, да опазите генерала? Попита той и лапна с вилицата една дребна рибка, покрита с доматен сос. Лисовски шумно преглътна и внимателно, за да не издрънчи, опря вилицата си на чинията. Когато генерала и директорът имаха да обсъждат нещо, обикновено разговаряха сами и дори мен не викаха на своите съвещания, Михал Михалич. Отбеляза възпитано той, като внимаваше за тона си. Я виж ти, дори мен, че кой си ти бе? Някой си от някоя си фирма? Защо не изяснихте кой е предал директора на уния бесни касапи? Кой знаеше, че вечерта те ще бъдат само двамата? Уплашеният Лисовски мълчеше. Месхиев го изгледа с любопитство. А Марк спокойно си хапваше. Не можеше да го стресне нищо, дори това избухване на Робинзон. Пък и колегите му от милицията можеха не по-зле от него да разиграват подобни спектакли. Тогава сприхавият излобен глист, изнервен от атмосферата, изведнъж забеляза, че се кача продължава да яде, докато всички, включително самият той, смирено изчакват да отмине бурята. И реши, че това тук не е самообладание, ами простотия и лакомия. Що плюскаш бе? Кресна той. Тия приказки не се ли отнасят и за тебе? Може пък ти да си ги посякал, нали ти викат се кача? А вие кой сте? Спокойно попита Марк. Като ви гледам фасадата, нещо ми напомня. Да не би да сте глиста? Е, и? Какво от това? Ми това, че няма да ми крещите. Щото, ако беше жив господин Колбин, щяхте да ми прислужвате на масата като истински лакей. Сега крещите, а ни се виждахте, ни се чувахте при нас в Урал, когато генерала командваше парада. Леле, ти си бил много нагъл копел дагбе. Взе да се задъхва от възмущение глиста. Разрешете да го укротя, обърна се Марк към Робинзон. Той прекрасно съзнаваше, че чуждите горили няма да се подчинят на глиста, ако им нареди нещо. От друга страна, самият глист не разполага с собствени биячи, тъй като не е от могъщите авторитети. Ще разреша, когато потрябва. Изръмжа Робинзон. Разкряскал се като обрана търговка на пазара. Ласкаво продължи Марк, като отново се обърна към глиста. Щом си пенсиониран бандит, дръж се достойно като Аксакал Саксаулич. Михаил, ама кво ми раздава акъл тоя тъпанар бе? Когато вземе почетното събрание на босовете да ти дърпа ушите, а ти знаеш защо, аз трябва само да подскажа какво беше мнението на генерала за тебе. И тогава ще си спомниш и за тоя тъпанар, и за всичко останало. Аз няма да те бия, щото си стар човек.
само ще ти нашибам пъпчивия задник с коприва. Охо, момченце. Обади се Робинзон с известни нотки на уважение. Че ти си знаел и да хапеш. Налага се. Свираме не Марк. А какво толкова се казал генерала за него? Кимна Робинзон към глиста. Да му кажа ли? Обърна се Марк към стария бандит. Той извърна очи и промърмори. Няма нужда. Е, добре де, съгласи се Марк, всъщност не е съвсем редно. Кой съм аз, че да прави разбор на вашите взаимоотношения? Робинзон сурово изгледа притихналия си приятел, след което се обърна към Марк. Хубаво е, че го съзнаваш, тежко отбеляза той. А кво още ти е говорил генерала, лека му пръст? Кво сте обсъждали с него след работа? Докато Марк обмисляше как да отговори, Лисовски не издържа и незабелязано го настъпи по крака, за да не се издаде с нещо. Ми приказвахме си най-различни неща, повечето си разправяхме спомени. За неговите работи не сме приказвали. Не сте ли? Не сме. А що тогава всички ти викат наследника на генерала? Кои всички? Аз питам. Тая работа не иде от мен. Генерала само ми даде половинката от една паричка и ми рече, ако се случи нещо с мен, ще идеш да я покажеш на колегите и те няма да те оставят да пропаднеш. Няма да те оставим, усмихна се Робинзон. Значи ти си самоубиец. Самоубиец, съгласи се Марк. Е, що тогава генерала толкова те криеше от всички? Марк свира мене. Не знам, не ми е казвал. Може би чрез мен е искал да си урежда сметките с уния, от които ме е крил. И такива неща стават. А генерала изпробва ли те в работата? Да. Премахнах двама. Чисто ли ги изработи? Ми не са се оплаквали. А как обичаш повече, с нож или с пистолет? Марк престорено заскърца с зъби, след което помоли. Дай първо да пий на едно. Пий колкото ти душа поиска. Разпери ръце Робинзон. Не сме на банкет, пък и лакей си нямаме, така че, наливай си. Марк изпи половин чаша и избърса устните си с ръка, което не беше правил никога през съзнателния си живот. Най-ми харесва да работя с карабина и с автомат, уважаеми. Ако съм подходящ, кажете ми. Генерала беше доволен от мене. Само че деца и жени не ми предлагайте, не съм някой мръсен задник. Хубаво, одобрително кимна Робинзон, след което посочи с пръст глиста и попита, а него ще очистиш ли? Глиста се отдръпна от пръста му, сякаш от дуло на пистолет, и замърмори. Ама как тъй бе, Михалич? Ти какво? Марк презрително се усмихна. Май няма да ми платиш кой знае колко за него. А като за приятел? Не, трябва ми по-солиден клиент, за да се чувствам професионалист. А той, ако се наложи, и някой от твоите младоци може да потренира с него? Само не прекалявай. Беззлобно му подвикна Робинзон. Все пак той е признат бандит. Извинявам се за което, съгласи се Марк. Само че не е твърде солиден. Нищо. Като го пратя при вас на мястото на генерала, ще стане солиден. А сега вече край на пиенето. Приключваме до тук и с празните дрънканици. Утре след погребението ще се съберем. Алик знае къде. Предстои ни важен и сериозен разговор. А ти, Лисо, май нещо криеш за работите на генерала. Знаеш нещо? Внимавай. Та значи утре ви чакам, тебе, Лисо, и тебе, Алик. И хич не си мислете да ми изклинчите, ще ви пипна. А ти, секач, за сега си свободен. Когато ми потрябваш, ще те викна. Но ако излезе, че знаеш нещо повече от онова, което ни изпя. След като напуснаха градската резиденция на Робинзон, те се качиха в мерцедеса на Алик Месхиев, който потегли към Полярна. Лисовски се обърна към Марк. Защо му се изежи на глиста? Какво толкова знаеш за него? Нищо. Как така нищо? Тогава той защо се гипсира така? А ти да не мислиш, че като е авторитет, глиста трябва да е по-железен и от Феликс? Правят се на велики, ама като ги попритиснеш малко, направо се осират. Значи си блефирал. Обърна към него глава Алик, който беше на волана, но забрави да си гледа пътя. Ами да. Той скапаняк го виждам за пръв път през живота си. Браво бе, секач. Искрено се възхити Алик. Ще ти кажа едно нещо. Не знам как е при вас там, в провинцията, не съм наясно кой поръчва музиката. Но тук вече сините ни писнаха на всички, разбираш ли? Бият се в гърдите. Голямата заслуга, няма що, напил се, откраднал и го апандизили.
Ами че ти крадни, без да те хващат, или пък ако те пипнат, измъкни се. На това му викам аз заслуга. Сега имаме две мафии, сините и белите. И ще ти кажа, че ние незабелязано ги изместваме. И съвсем ще ги изместим, да знаеш. Ако преди това утре вечерта тия сини не ни изпоколят, мрачно допълни Лисовски. О, пепел ти на устата, какви ги измисляш? Весело подвикна Алик. Сега ще оставим Гена да спи, а ние с тебе, драги ми Саша, да идем да пием по едно силно кафе, че имаме още работа. Марк мълчеше и се правеше, че дреме и нищо не разбира, като същевременно си мислеше дано момчетата от отдела за външно наблюдение да не изгубят тоя тъмносин Мерцедес. Марк, естествено, щеше да поразпита Лисовски какво точно са правили в негово отсъствие, но не беше сигурен дали ще му каже истината. Александър Андреевич беше толкова съсипан от преживявания, че с огромна радост предостави на Алик Месхиев всички по-нататъчни грижи около приключването на износа на стоката извън границите на Руската империя. А тези граници, ако извадят късмет, изобщо не са кой знае колко далеч, на аерогара Шереметиево. 3. Е, кво ще кажеш? Попита Робинзон, когато останаха насаме с глиста. Що не ми го дадеш утре тоя секач, а? И трима-четирима от твоите момчета? Трима-четирима души? Така ще духа супата, че ще му се стъжни животът? Кви ги съчиняваш бе, глупак с глупак? Скара му се Робинзон. Ама почвам да си мисля, че наистина нещо си оплескал. Абе аз. Млъкни и слушай. Ако утре изтървем случая да нанесем удар на Месхиеви, смятай, че вече сме покойници. Той няма да ни цепи басма. Ние трябва да ги изпреварим. Някои от нашите са в същия кюб, но това са близо половината хора, пък на нас ни трябва мнозинство. Значи, хубавичко да очерним групичката на Месхиеви, да стане един приличен скандал. Тогава вече ще ни потрябва твоят земляк, стрелеца. Тая вечер ще му пратя жена, тя ще го разприказва, ще го раздвижи, а после, когато ти предаде информацията. Чуваш ли, на тебе ще я каже. Ти ще и затвориш устата с моето момче. А утре ще стоварим цялата вина за случилото се върху секача. Тогава вече ще го имаш на тепсия. Глиста само кимаше, а по лицето му се изписваше ту възхищение, ту ужас. Голям стратег си, Михалич. А за да е по-сигурно, че всички на срещата ще бъдат нервирани, при секача ще иде щерката на Федя копитото. На глиста едва не му падна челюстта. Михалич, не я убивай. Копитото ще ме. Не тебе, а секача. Разбира се, ако свършиш тая работа чистичко. А не се ли съгласиш на тоя вариант, на срещата ще трябва да разкажеш всичките си прегрешения, така че със сигурност можеш да си отпишеш ушите, да не говорим за задника. Не дай бе, Михалич, много си кръвожаден. Та тя няма и 16 години бе. И 15 няма. Злобно се разсмя Робинзон. Само че когато се наложи човек да избира кой по-напред да иде в гроба, аз си имам принцип. Днеска, ти, а аз чак утре. Това едно. Второ, още преди помена трябва да хванем Лисо за топките. Колкото и да ялчен, като му опре ножът до кокала, всичко ще си изпее. Голяма далавера е завъртял генерала. Направо я надушвам. Изпрати жена си в Германия. Не е толкова така тая работа. Аз трябва да доведа нещата до край, защото генерала беше наш човек, от сините. А задето се е забъркал с Месхиеви, щяхме да му дърпаме ушите, ако преди това не му ги бяха отрязали. Нали ти тъй ми рече, отрязали са им ушите? Не. Пръстите, с пресипнал от вълнение глас изхриптя глиста. Кутретата. Глава 2. Златото на храма. 1. През последните 3 часа Турецки пиеше кафе, приемаше факсове от Челябински, размишляваше. На всеки кръгъл час му се обаждаха от регионалното управление за борба с организираната престъпност и му докладваха как върви наблюдението на обекти Айба. В оперативните съобщения с тези букви бяха означени съответно Марк Майер и Александър Лисовски. Размяната на информация ставаше чрез радиовръзка или по вътрешната линия, а директният му телефон оставаше свободен, в случай че Марк има възможност да се обади от някъде. Впрочем Турецки не разчиташе много на това, защото още при инструктажа, проведен лично от него, неведнъж му бе повторил, че обажданията в главна прокуратура или в московската криминална милиция трябва да стават само при особено екстрени случаи. В РУОП разполагаха с сведения за групировката на Робинзон.
За жалост нямаше възможност да се установи наблюдение над всички, които се бяха раздвижили след убийството на Костура при пристигането на Лисовски и Глиста в Москва. Създаваше се впечатление, че се е разбунил едва ли не целият престъпен контингент на столицата. Турецки се надяваше, че на срещата бандитските босове няма да отминат без внимание убийството на Челябински и аз и колега генерала, следователно капитан Майер ще има възможност да присъства. Загубил вече надежда да го върне в своето ведомство, началникът му полковник Токарев уверяваше Турецки, че докато е работил в отдела му почти цяла година, Марк Майер се е справил много добре. Разкрил е доста жилищни кражби, дори е заловил на место престъплението двама джебчии от старата школа. При последния разпит те заявили, че тъй като са истински професионалисти, никога не са поддържали каквито и да било отношения с мафиотските групировки. Следователно беше малко вероятно на извънредното бандитско заседание да се появят хора, които познават Марк под истинското му име. Турецки вече знаеше, че Лисовски и Марк са настанени на улица Полярна, че са ходили на гости у Робинзон и за сега са живи и здрави. Телефонът иззвъня. Турецки. Слушам. Докладва майор Семьонов. Намирам се на стационарния пост за наблюдение на Полярна. Обектите БИМ тръгнаха с колата на МКМВ ДНХ. Обектът остана в квартирата. Лампите са угасени. Пое ли някой проследяването на колата? Тъй вярно. Добре. Но не се разсейвайте. Възможно е я да тръгне на някъде. И бъдете предпазливи, може да са пуснали опашка след него. Когато приключи разговора, Турецки отново се зае да разглежда вещите върху бюрото си, подредени на голям бял лист. Те бяха открити при труповете във вилата на Виктор Тузик и не можеше да се намери разумно обяснение защо са се оказали там. Вдовицата отрече да са на убития, така че имаше вероятност да принадлежат на убийците. Разбира се, преди да му даде тия вехтори, полковник Сергеев беше наредил да се заснемат пръстовите отпечатъци, взети от тях, а с дактилокартите разполагаше и Турецки. Но както показаха Челябинската и Централната картотеки, това не бяха отпечатъци на рецидивисти. На бюрото имаше малък джобен калкулатор, вносно календарче за текущата година, кръгла значка, която представляваше цветна снимка на мъж с строго лице от източен тип, и черна, вероятно ебонитова пръчица, дълга около 25 см и заострена в двата края. Турецки с глухо раздразнение разглеждаше вещите пред себе си. Трябваше да се признае, че те не навеждаха на никакви ценни мисли старши следователя по особено важни дела. Всъщност, сега рядко се срещаше човек, който да няма калкулатор за разлика от малцината динозаври като Турецки, който криволяво можеше да направи с тая машинка някои прости изчисления, но само толкова. А календарчето беше друго нещо, явно беше предназначено за сексуално обременени мъже или за привърженици на онанизма по картинки. Но и тези заключения не помогнаха с нищо. Колко хора по света имат такива фантазии? Наистина, едно беше сигурно, че не са принадлежали на Фрол Колбин, защото той е предпочитал живата плът. А значката беше интересна. Такива носеха привържениците на Мао, само че тази не беше слика на китайския Ленин. А с чии? Сурово изражение, черна коса, вързана в снопче на темето. Някакъв самурай, види се. И все пак Турецки беше почти убеден, че е виждал някъде тоя човек, лично или на снимка. Но къде? Ако е политик, значи, в някой вестник, защото наживо, слава богу, не се е случвало. Е, добре, може да се допусне, че образът му е познат от медиите. Но телевизията отпада, защото Турецки изобщо не помнеше кога за последен път е сядал пред този хипнотизиращ съндък. За вестници също не му оставаше много време. Бившият политически грамотен випускник на юридическия факултет преглеждаше само новините и по професионален навик, криминалните произшествия. Но за да му е чиста съвестта, че е изпълнил задълженията си прецизно, Турецки повъртя в ръце и ебонитовата пръчица. Реши, че тя не е подходяща за опити в училищния кабинет по физика, където с подобни нещица наелектризираха други нещица. Остави пръчицата на страна, после взе да се рови в малката купчина вестници върху масичката до бюрото. Не намери снимка на човека от значката, но попадна на кратко съобщение в хрониката от чужбина, където се казваше, че японските правозащитни органи са започнали следствие по газовото нападение на супермаркета Нихон Еноки. Съобщаваше се още,
че те разполагат с информация, че акцията, станала причина за гибелта на много хора, е била инспирирана от ръководителя на сектата Пътят на истината, Тацу Акато. Но нали и в Москва скандалът беше пак със същата секта, сети се Турецки. С този скандал се занимава градската прокуратура и по-специално младият, но перспективен Олег Величко, който вече успя да се докаже в професията. Май напипвам нещо. Измърмори си Турецки. Погледна часовника си, 9:30. Едва ли млад и неженен мъж ще остане да работи в кабинета си до толкова късно вечерта. Но защо пък да не опита? 2. Оказа се, че младият неженен мъж си е още в кабинета. Олег. Обажда се Турецки. Добър вечер, Александър Борисич. Как сте? Върви ли работата? Е, той само главният си е добре, а за нас остава работата. Извинете, че ви безпокоя толкова късно, Олег. Но ми трябва вашата помощ. Как да е късно, Александър Борисич, тук работим с пълна пара. Исках да ви попитам дали все още се занимавате с японската секта. Да, и то съвсем отблизо. А ако се отбия за няколко минути, ще ви попреча ли? Ни най-малко. Чакам ви. Турецки прибра значката в джоба си, а в красивото куфърче, подарък от жена му, сложи копията на някои книжа по делото. Слезе в служебния гараж и помоли дежурния шофьор да го откара на Нова Кузнецка. Величко го посрещна в коридора на следствената служба при Московската градска прокуратура. Александър Борисич, нали няма да ви притесни това, че в момента провеждам един разпит? Не, разбира се. Но всъщност аз идвам не толкова да разговаряме, колкото да ви покажа нещо. Турецки извади значката и я подаде на Олег. Вижте, дали пък това не е вашия вожд и учител. Величко взе значката и без да я разглежда много, отсече. Да, моят е. Вторият Христос. Откъде я имате? Дадоха ми да я понося, промърмори Турецки с задоволство, понеже вече имаше някаква надежда да е попаднал на следа. А с кого, ако не е тайна, работите в момента? С един монах от същата секта. Но не от редовите, в московския филиал е бил нещо като ковчежник и счетоводител. Когато се разходихме из всички общини, намерихме няколко папки с документация за даренията. Та сега сме седнали с него да сверяваме приходната му книга с заявленията и оплакванията, които събират тук прах още от миналата година. Какви заявления? От родителите, чието деца са отишли в сектата, като са отнесли там всичките семейни ценности. Заповядайте, елате да послушате какви неща се вършат в Третата Римска империя в края на това хилядолетие. Да вървим, съгласи се Турецки. Не знаеше дали ще открие нещо интересно за делото си, но беше свикнал да следва интуицията си, а тя му подсказваше да отиде. Запознайте се, Андрей Николаевич, това е Александър Борисович Турецки, отговорен служител в Главна прокуратура на Руската федерация. Млад, около 30 годишен мъж с вид на главен учител стана от масата и пристъпи към Турецки. Косата му беше сресана гладко, почти безупречно, лицето му беше сериозно и всъщност само погледът му издаваше неприсъща на педагозите мекота и колебливост, дължаща се вероятно на умората и на разколебаната, но не до край угаснала вяра. С лек поклон мъжът се представи. Кононов, счетоводител и програмист. Много ми е приятно, каза дежурната фраза Турецки. Но кой знае защо монахът счетоводител се хвана за нея? Нима може да бъде приятно на такъв голям началник като вас варварското преследване, на което е подложена религията на бъдещите поколения? В гласа му се долавяше искрен упрек. Турецки погледна към Величко с недоумение, а в очите му се четеше въпросът, той е дали е с всичкия си. Олег му намигна с ясното послание да не се очудва на нищо и каза на своя събеседник. Не бива да възприемате всичко така болезнено, Андрей Николаевич. Господин Турецки движи следствения процес като цяло и не мисля, че вашето дело го занимава повече от другите. По-добре да продължим с нашата си работа. И така, бяхме стигнали до заявлението на Светлана Викторовна Романова, от което става ясно, че постъпвайки във вашата община на 18 декември миналата година, дъщеря и Вера е взела със себе си 3 златни пръстена, златна веришка, брошка с диаманти 2000 щатски долара. Вижте сега какво сте писали. Кононов послушно отвори папката и започна да прелиства прошнурованите разпечатки. Междувременно Олег каза на Турецки. Странни хора сме това славяните.
Например, Андрей Николаевич подозира, че цялото ръководство на московския филиал на сектата са мошеници и крадци. Но в учителя като вярва? Забравяте, че Христос също е бил предаден от своите, отбеляза Кононов и победоносно бодна пръст в компютърната разпечатка. Ето, прието във фонда за пожертвование на 18 декември 1994 година 3 пръстена, веришка, брошка и 2000 долара. И моят подпис. Извинете, че се намесвам, но кажете ми какъв е проблемът. Доколкото знам, пожертвованията за църквата винаги са били богоугодни от гледна точка на свещениците. И всъщност на кого му влиза в работата, как ще се разпореди тя със своите средства? Кононов вдигна глава. Мога да ви поясня. Ще ви бъда благодарен. В Япония църквата Пътят на истината има свои предприятия, магазини, платени учебни заведения. Затова съществува известна бюрократична система за разпределение на доходите. Да речем, московският филиал, като събира пожертвования и се занимава с търговска дейност, получава средства. Определена част от тях си остават за текущи разходи, останалото се превежда в центъра в Япония. Затова, когато ми предложиха да се занимавам с счетоводна отчетност, аз за всеки случай реших да водя счетоводството двойно, да дублирам данните в компютъра по един стар и изпитан метод, чрез документи. Когато новопокръстеният ми донасяше своите скъпоценности и пари, аз ги приемах, записвах ги в компютъра с съответната дата, после правех разпечатка, на нея записвах имената на дарителя и той ми се разписваше. Кононов подхвърли в ръце огромната папка и продължи. Държах тази папка вкъщи, сякаш съм предчувствал нещо. А в компютъра значи не фигурира името на дарителя, така ли? Реши да доуточни турецки. Да. Смята се, че новопостъпилият в общината се разделя с всички мирски суети. Така че защо трябва да се записва кой точно и какво точно е донесъл? Но вие сте си отбелязвали. Че как иначе? Ето че се започна гонението. И ако аз нямах тия разписки, гражданинът следовател първо мен щеше да окове звериги. А сега в тая папчица ми е спасението. Да продължа ли по-нататък? Да, да, извинете, че ви прекъснах. И така, правех разпечатките в офиса, а после ги занасях вкъщи и ги прибирах в папката. По едно време бях взел да се съмнявам дали си заслужава тоя двоен труд, след като за цяла година работа никой от държавните контролни органи не ревизира фонда за дарения. Всъщност аз не знаех, че в учредителните документи той изобщо не е вписан. А на жалбите на родителите никой не обръща внимание. За всеки случай реших да проверя с едномесечна давност как се съхраняват данните в компютъра. Включих го, влязох в базата данни. Гледам и се чудя, не мога да позная записаните цифри. Не че помнех всичко до запетайката, разбира се. Но със зрителната памет, ако мога така да се изразя, засякох, че на екрана нещо не е наред. Реших да донеса една-две разпечатки и да направя сравнение. И какво излезе? Датите бяха същите, но количеството на скъпоценностите и на парите винаги беше по-малко. Доста умувах как да постъпя. Не знаех, пък и сега не знам кой е откраднал половината от даренията, кой е влязъл в компютъра и ми е променил данните. Като поразмислих трезво, разбрах, че не мога да се доверя на никого от местните, дори на господин Ямада, който е постигнал просветление под личното ръководство на учителя. А по това време се говореше, че Тацуа като се готви да ни посети, и реших, че ще трябва да намеря начин да поприказвам с него, когато наоколо няма никой от нашите хора. Но тогава се започнаха гоненията и аз потърсих следователя, гражданина Величко, за да не стоварят после цялата вина на мен. Значи вие смятате, че гоненията са несправедливи? Всяко гонение е зло, важно заяви Кононов. А учителят знае всичко отнапред. Още при миналото си идване той предупреди, че за нашата църква се задават тежки дни, че той ще бъде предаден, а обителите – разграбени. Всичко това са машинации на враговете. Те също са от Япония, сектата Амида. Не могат да простят на учителя, че е привлякал техните ученици. Кононов беше на път да премине от свидетелски показания към вдъхновена проповед, затова турецки побърза да му зададе въпроса, който внезапно му бе хрумнал. А не сте ли водили отчет на разходите? Монахът счетоводител разбиращо се усмихна. Искате да намекнете нещо, няма да споря с вас. Ако е водена някаква отчетност за разходите, то е била без мое знание.
Аз се разпореждах с дребни суми, които давах на монасите и послушниците за покупка на дребни неща за бита, бельо, дрехи и така нататък. И, разбира се, сте водили отчет? Че как иначе? Веднъж месечно се даваше определена сума и аз редовно я отчитах по разходите. Тук ли са ви отчетите? Да, ето ги. Кононов му показа тъничка папка с машинка. Може ли да надникна в нея? Монахът мълчаливо му я подаде. Александър Борисович набързо прелисти 10-те листа, изписани с сбит почерк. Най-отгоре на всеки отчет счетоводителят бе написал с печатни букви датата и отпуснатата за месеца сума. След което в колонка бе записвал имената на получателите и размера на сумите. Обикновено за всяка община бяха отпускани поне повече от 10 милиона рубли, а на ръка бяха давани максимум от 300 до 500 хиляди. Очевидно за получаването на такава сума е трябвало да се посочат достатъчно сериозни основания. Особено внимателно Турецки проучи записите от 15 март нататък. И все пак намери онова, което търсеше. На 16 март бяха дадени 5 милиона рубли на чука, така го бе записал счетоводителят, при което получателят дори не си беше дал труда да се разпише. Може ли да ви попитам нещо, Андрей Николаевич? Да, моля. Записът от 16-ти е съвсем пресен. Сумата е особено голяма, а няма никакъв подпис. А, това ли? Парите наистина бяха дадени. Имаме в общината един треньор. Треньор ли? Че как иначе? Монахът трябва да е силен не само духом, но и телом. Да, да, ясно. Кононов го изгледа изпод вежди, но все пак продължи. Треньорът се казва Кирил Воробьов, ама фактически никой не го нарича по име, а повечето с прякор, Чука. Дори той самият ми каза тогава, пиши, че Чука ги е взел. Той е момък не е от вярващите, обича само парите и жените. Та той ден дойде при мене още за рента и ми заяви, че трябва да му дам пари, защото заминавал в командировка. Попитах го, колко? А той, колкото може повече. Казах му, повече от онова, с което разполагам, не мога да ви дам. И тогава той отсече, давай всичко. Парите бяха само 5 милиона и 600 хиляди, а бяхме в средата на месеца, така че не му ги дадох всичките. Тогава той се ядоса и не се разписа. Закани ми се, че горчиво ще съжалявам, защото той ще отрече да е вземал пари от мен. И си тръгна. Подвикнах му, каква е тая командировка с толкова много пари, да не е намислил да ходи чак до Япония? А той ми отговори, че заминава за Урал и доколкото разбрах, нямало да е сам. А той после не е ли длъжен да отчете командировката? Виж, това вече не знам. Откакто съм започнал работа в филиала, никой не е вземал командировъчни пари от мен. Дори не съм сигурен дали Чука се е върнал. Горещо! Възкликна вътрешно турецки, докато записваше имената, прякора и евентуалните адреси на монашеския треньор. Но гласът на разума охлади възторга му. Не бързай да се радваш, това е само една от възможните версии и не бива да зацикляш на нея. А да знаете, Андрей Николаевич, дали вашият учител е искал да разполага с атомна бомба? И защо ще му е тая бомба? Ами да речем, не само с проповеди, но и с заплаха от адско наказание да води паството си по праведния път. Не знам, не ми се вярва. Искате да кажете, че той е против насилието над личността? Попита Олег Величко. Поне аз така мисля. А може ли да се нарече насилие потискането на волята чрез специални средства? Какво точно имате предвид? Например, шлемът на спасението или факта, че в общината на Петрозаводска са открити пакетчета бял прах, който се оказа синтетичният наркотик триметилфентанил? Може би са нарочно подхвърлени от някого, неуверено предположи монахът. И шлемът на спасението ли? За щастие ние с вас, Андрей Николаевич, се занимаваме с реалните грешки на вашите духовни наставници. Така че няма нужда да се отплесваме в теологични диспути. 4. Направо от кабинета на Величко Александър Борисович даде указание на московската криминална милиция да обяви за издирване спортиста-каратист Кирил Воробьов, по прякор Чука, а също така да провери кога, за къде и с кого е заминал същият, като е ползвал самолет на 16,17 или 18 март тази година. Разбира се, ако Чука бе тръгнал в командировката с фалшиви документи, тази проверка щеше да удари на камък. Но едва ли имаше такава вероятност, защото той не беше криминално проявен, нямаше досие, така че не му е било необходимо да се крие под чуждо име.
Но, от друга страна, щом като не е бил толкова ревностен почитател на японския Христос, защо, по дяволите, му е било необходимо да носи със себе си значката с неговия светълик? А може би тя е на партньора му? Преди да се прибере вкъщи, Турецки се върна в главна прокуратура и отиде в кабинета си да провери дали няма някакви новини за капитан Майер. На телефонния секретар имаше запис. Турецки го пусна и чу развълнувания глас на майор Семенов. В 20 часа и 15 минути пред сградата, където се намира обекта, спря бежово Вулво. От него слязоха обектга и някакво съвсем младо момиче и влязоха във входа. В квартирата на обекта лампите светнаха. Обектга се върна и двамата с шофьора седяха в колата 15 минути, а после влязоха в сградата. За сега обект и Бойма не са се върнали. Турецки ядно изключи касетофона и се отпусна безсилно в старото си стилно кресло, което изглеждаше доста по-грубо от лепените изкърцащи столове с пъстрата пицерия, но в него се седеше значително по-удобно, отколкото в продукцията на Обединение Москва-Древ. Разбираше, дори беше 100% сигурен, че глиста, сам или с помощта на Робинзон, готви на Марк някакъв гаден номер. И още по-лошо, знаеше, че е закъснял и с нищо не може да му помогне. Глава 3. Борба на живот и смърт. 1. След като остана сам в чуждата, а може би и ничия квартира, Марк Майер дълго се разхожда из стаята си. Тя приличаше както на жилище за човек от средна ръка, така и на временен лагер на офицер, очакващ новото си назначение. Вносна секция, частично сглобена, за да демонстрира на приходящите своето великолепие, а същевременно и за да върши работа на стопанина си. Телевизор, видеокасетофон, компакт-дискплеер. И непосредствено до тях, наредени въгъл едно върху друго, дървени зелени сандъчета от боеприпаси, съхраняващи за по-добри времена разни сервизи. А върху сандъчетата, картонени кутии, овързани на кръст с капронови въженца. Марк се чудеше какво да прави. От една страна, не биваше да предприема нищо, което би събудило подозрението у бандитите, а от друга, не можеше да седи с скръстени ръце. Не го бяха внедрили в престъпния свят да разглежда екзотичните московски потайности и забележителности, а за да събира информация. Всъщност, вече имаше какво да съобщи на Турецки. Можеше да му каже за личната гвардия на братя Месхиеви, от какви хора е сформирана, приблизителните координати на нейната дислокация. А и не беше зле да узнае къде ще се проведе утре срещата на босовете. Съдейки по всичко, на нея ще се разгорят силни страсти. Щеше му се да се погледа и да се послуша. Не му се бе наложило да се преструва на уморен, за да приспи бдителността на двамата си приятели-врагове. През последните две денонощия направо бе каталясал. Така че след като изпрати Лисовски ялик до вратата, той си бе разрешил една 40-минутна дрямка. Затова беше навил будилника, не разчиташе много-много на биологичния си часовник. Е, в обикновена, а не в екстремна обстановка той не го подвеждаше, но и механичният часовник не го подведе. Марк стана и веднага врътна стрелката на цифрата, от която я бе превъртял. Без да пали лампата, предпазливо надникна през пердето. Прозорецът гледаше към двора, но можеше да се види какво става и пред входа на сградата. Там беше тихо и безлюдно. А през процепите между дъските на портиерската барака в двора мъждукаше бледа светлинка. Явно някакви пиендета са се събрали на чашка, реши Марк. Той не знаеше, че вътре под прикритието на пиянска компания седяха тримата сътрудници от отдела за външно наблюдение при Московската криминална милиция. Но това беше малко по-рано. Двама от тях бяха тръгнали да проследят колата на Алик, а сега в бараката остана само майор Семенов. Марк се дръпна от прозореца точно когато в двора влезе едно Вулво. Реши да поизчака, а после да поизлезе, уж на разходка, и ако му се отдаде възможност, да се обади на Турецки от някой уличен автомат. Но първо не е зле да пие на кафе, реши той и отиде в кухнята. Секунди по-късно на вратата се позвани. Чудейки се как да обясни присъствието си тук, ако например, е дошла някоя съседка за сол, Марк отиде на пръсти до вратата и погледна през шпионката. Осветлението на стълбището не беше включено. Той смътно различи само някакъв тъмен силует, сравнително дребен, явно на жена. Та затова му стана неудобно да попита, кой е. Началството със сигурност щеше да го смъмри за това. Отвори, по-точно открехна вратата така, че ако види пистолет, светкавично да се метне на пода и да се претърколи на достатъчно безопасно място. 2.
Пред вратата стоеше някаква тинейджерка, от ранозрейките. Не беше красавица, но силно гримирана и с пищни форми по нужните места. На пръв поглед можеха да й се дадат не повече от 16 години. Цялата й разпусната стойка, макар и не без вродено изящество, показваше, че не идва с агресивни намерения. Това Марк Майер, чието способности бе подчертал на времето самият Ролф Брант Айкидо Петидан, успя да долови веднага. Като поотвори вратата, той попита. «Кво искаш?» «Ми да вляза». «Айде влизай». Момичето влезе и взе да го разглежда с безцеремонно любопитство. Без да я допуска по-навътре от ентрето, Марк повтори въпроса си. «Казвай, кво искаш?» «Абе, чичко, дай една вода, че така съм огладняла, чак няма къде да пренощувам». «Айде, айде», строго прекъсна глупостите и Марк. «Чували сме ги тия. Коя си? Не ми приличаш на циганка?» «Ох, препатихме ние, станахме жертва на пожар. И личният ти Боинг изгоря, нали?» «Аха». Зарадва се тя. «Я стига. Казвай какво искаш и се прибирай у дома». «Къде у дома? Ами че аз съм си у дома». «Така ли?» Смути се Марк. «Ми, че аз тука живея». «Лъжеш», поклати глава Марк. «Ако лъжа, да се окензам и да няма вода да се измия дъно». «Добре де, щом живееш тука, що тогава звъниш? Що не си отключи, например?» «Ох, как ги чаткаш само! Ми ако вампирите са ми взели ключовете, за да се прибирам на време?» «Кой?» «Вампирите, дъртите, маруците значи». «Ще рече майка ти и баща ти». «Да, да, абе ти що не си открехнат на нашите лафове? Нали си уж млад?» «От село съм». «Така ли? А иначе изглеждаш пич, тъдрънка?» «Е, добре, стопанке, като не ми вярваш, вземи да почерпиш с кафе родата от село». «Да бе, ей сега, на село люскат само водка?» «Зависи в кое. Не съм дошла аз за тая работа. Забрави». Неканената гостенка хвърли якето си на шкафчето в антрето, остана по дънки и мъхе стопало и самоуверено тръгна към стаите. Марк я последва, като все повече се съмняваше, че тая хлапачка е посещавала някога това жилище. Тя влезе в едната, после в другата стая, накрая избра онази, където Марк беше спал, с плюшения диван. Тръшна се на еластичната му повърхност, за която човек трудно би предположил, че служи за сядане. «Значи можеш да ми викаш Оля». «Ти на мене, Гена. Кажи все пак защо си дошла». «Искам да ме любиш». «Добре де, любя те». «Е, не, устното творчество не ми къса душата. Люби ме на тоя диван». «А не е ли по-добре на пода?» «Давай». «А в асансьора?» «Ме. Затам още не съм готова». «Оля, къде живееш?» «Не е задължително да знаеш». «А може ли да знам на колко си години?» «Може. Скоро ще навърша 15. Тогава си върви вкъщи, Оля. Там ще те оценят много повече, отколкото струваш». Оля сякаш изтри от лицето си палавата и малко вулгарна, озъбена усмивка, и каза сериозно. «Хич да не ти дреме за тая работа, крокодилчо Гена. Може да е така, а може и да не е така. Но ако не се чукнеш с мен, ще те пречукат». «И кой по-точно?» «Който трябва». Марк се опитваше да проумее кое е това момиче, кой и с каква цел го е изпратил при него. Дали пък не е приятелка на оня курсант, неженения? Но едва ли един слушател във военната академия ще рискува пагоните и перспективите си заради една намацотена глупачка. Разбира се, ако тук наистина живеят такива офицери, а не, например, нечий съмнителен контингент. Трудно беше да се намери логично обяснение на всичко това. Всъщност, логиката е нещо съвсем различно от реалния живот, който е логичен. От друга страна обаче, чак такъв абсурд беше съвсем не на място на 20-те квадратни метра ведомствена жилищна площ. Ако сега беше лято, щях да реша, че си слънчасала. Но щом като е само началото на пролетта, значи ти е кипнала кръвта на порнографска вълна, направи извод Марк. Тогава първо ще хапнем нещо, а после аз ще те заведа при майка ти и баща ти. Да или не? Де? Кокетно се усмихна тя. Марк с въздишка тръгна към кухнята. Свари кафе, направи по два сандвича с салами сирене виола, сложи всичко на един поднос и го понесе към стаята, а когато стигна до вратата, спря, стъписан от изумление. 3.
За тези 10-12 минути, които бе прекарал в кухнята, Олга му бе подготвила страхотна изненада. Угасила горното осветление, запалила аплика над дивана, ориентирала се как да включи компакт-диска и пуснала тиха, но съвсем не приспивна музика. А тя самата, излегната гола на дивана, сложила ръце под главата си така, че малките изтегнати гърди бяха штръкнали нагоре, откривайки нежната белота на кожата под тях. Краката из полудетско безсрамие бяха свободно разтворени, показвайки златистото око с мене с полупрозрачни на меката светлина къдрави косъмчета. В продължение на няколко дълги секунди двамата се гледаха, после Марк внимателно остави подноса върху една картонена кутия и разкопчавайки колана на дънките си, тръгна към дивана. Тикво, миличка, да не искаш да ме увериш, че с тия малки крачета си кръстосвала професионално плаца? Кво? Не разбра Олга. Я се обърни с гръб, да видя дали си толкова красива и отзад. У, перверзен тип. Изкикоти се тя. Но все пак послушно се обърна с гръб. С бързо движение Марк изтегли дънковия си колан и силно, но не прекалено болезнено я шибна по нежно-розовите полукълбета. Олга изписка от неочакваната пареща болка, понечи да скочи, но Марк успя да я притисне с една ръка, а с другата продължи да я налага. А! Пищеше момичето и бясно се въртеше да избегне ударите. Копеле мръсно. Гадняр. Стига бе, боли. Като я напляска 10 пъти, Марк я пусна и бързо отскочи, защото тя тутък си бе посегнала да го издере с дългите си лакирани ногти. Ох! Стенеше Олга, като внимателно опипваше болезнените места. Абе ти или си дошъл от гората, или верно си извратен? Трябваше да ме предупредиш. За кво бе? Ми, че си болен? Я слушай, малката, ако до 2 минути не чуя кой те праща при мене, ще продължим по-сериозно с интензивния масаж. И тогава вече се моли на Бога в банята да има вода, защото така ще ти пламне допето, че няма да можеш да седнеш. Глупак. Изхленчи Олга и бегло погледна часовника. Когато до края на 2-те минути оставаха не повече от 10 секунди, тя горчиво въздъхна и измънка. Михалич ме помоли. Каза, че е пристигнал един страхотен пич, който се чувства самотен и трябва да му се помогне, да си поразхлаби нервите и такива работи. Обеща ми 500 в зелено. Но ти си малолетна. За тая работа той може да изгърми, а и ти заедно с него. Михалич добре се е подсигурил, държи в ръцете си маса хора. А и като мъж го бива още, нали той ме цепна. Ти си рачи ли си? Защо? И татко е авторитет като Михалич, а може би да е дори още по-могъщ. Тогава защо се занимаваш с подобни глупости, и то за пари? Може пък да не е само за пари. А и татко си е наумил да ме праща да следвам в чужбина, иска да ме прави аристократка, да не приличам на него. И е голям дзифтар, не ми дава манита. Казва, че живея в комунизъм, каквото поискам, такова ми се поднася на тепсия, така че нямам нужда от кеш. Разбира се, аз ще ида да следвам, само че ако се справя с изпитите. О, я стига сме говорили за това. И що те е пуснал сама по това време? Сигурно живееш далече? Доста далече. Но аз съм с кола. Както са ме докарали, така ще ме откарат. Значи някой те чака. Марк все още не можеше да си обясни какво цели с този замисъл Робинзон, но усещаше, че искат да го използват като пионка в някаква игра преди срещата на босовете. Дори не точно като пионка, а като мишена. Ясно, малката, промърмори той, машинално промушвайки колана си на мястото му. Ясно, че нищо не ти е ясно. Хайде сега, като ти разказах всичко, да ме изчукаш, моля ти се. Ти наистина много ми харесваш. Марк с ужас усети, че Олга все пак бе постигнала своето, изпитваше силна възбуда. Не, не бива. Пък и не е желателно тя да разбере, че това самоограничение е предизвикано от нравствени причини. Един бандит не може да бъде нравствен. А за нея той си беше бандит. Марк нежно я погали по главата и по острото детско рамо, след което каза. Виждаш ли, малката, аз си имам принципи. Кога, къде, кого, аз решавам. Ти много ми харесваш, но нека да отложим тая работа за момента, когато ние сами ще го пожелаем, а не когато Робинзон го е намислил. Кой е баща ти? Неочаквано попита той. Копитов, Фьодор Фьодорович. Тоест, Копитото. Да, защо питаш? Просто така. Трябва да помагаш на татко си, щом си толкова пораснала, а не да се водиш по чуждия кали.
Абе ти май ми четеш конско. Дошъл вчера от село и седнал да ме поучава. Аз ти желая доброто, глупаче. Сега ще те изпратя до вкъщи, а утре след срещата, ако не си се отказала. Ама верно ли? Бял свят да не видя. Спомни си Марк старата бандитска клетва. Тя обаче не направи впечатление на Олга. Очевидно сега се кълняха другояче. Но момичето все пак долови смисъла. Значи, утре вечер? Да пукна, ако лъжа. Със същата обезоръжаваща непринуденост Олга се облече, начерви устните си и поправи целия си грим. Да те изпратя ли? Няма нужда, отказа тя. Долу ме чака едно вълво с две горили. Те ще ме откарат. Сигурна ли си? Къде ще ходят? Страх ги е от Робинзон повече и от дявола. Като любезен, но малко мързелив кавалер Марк я изпрати до асансьора, позволи и да го целуне по бузата в опасна близост с устата, помаха и за сбогуване и си влезе в апартамента. Но не затвори плътно вратата, сякаш предчувстваше, че толкова безметежна раздяла не би била в стила на Олга Копитова, безпътната щерка на Федя Копитото, способен за един прокъсан чорап да ти отреже ухото. А за дъщеря си? 4. Скоро Марк се увери, че не е сбъркал, когато реши да проследи пътя на момичето до колата и кой ще го откара. Очевидно изпратените от Робинзон телохранители имаха други намерения. Къде ме влачите бе? Чу се от долния етаж възмутеният глас на Олга. Невряска има. Грубо я прекъсна дрезга в мъжки глас. Марк веднага го разпозна, глиста. Невряскай, казах. Следят ни ченгетата. Ще гледаме отгоре кога ще се изметат. Стълбищното осветление пак не гореше, но сега това бе добре дошло за капитан Марк Майер. Без много-много да се прикрива той успя да проследи как Олга, водена от глиста и от един млад едър мъжага, минаха покрай него и продължиха да се качват нагоре. Там беше 12-тият етаж, а след него – покривът. С меките си маратонки Марк безшумно излезе на площадката и тръгна след не особено задружната троица. Беше настъпило такова време, че бандитите нямаха страх от никого. Дори някой от живущите да наблюдаваше през шпионката тази живописна група, щеше да е само за да съобщи на тлъстата си половинка, кордисала се пред телевизора, че проститутките вече нямат ни срама, ни очи, и са готови да легнат направо на площадката, а след непочтените хора да им дишат спинка. И нито някой ще излезе да се поинтересува какво става на стълбището, нито дори ще се обади в милицията, даже и през ум няма да му мине. А иначе всеки си знае конституционните права, критика от низините, но да я чуе само булката или в крайен случай, тъщата. Е, кво, Олка, чукна ли те? Попита с известна завист глиста. Не още. А кога? Изкиска се шофьорът. Когато кьоравият прогледне, а на кюсето му порасне брада, тогава, това не ви влиза в работата. А почерпи ли те поне някоя чашка? Не мирясваше глиста. Не сме пили. А тогава що писка толкова? За да им е по-лесно да убият девойката, шофьорът и челябинският бандит бяха ударили за кораж по половин литър водка, почти нагладно, и сега се надпреварваха да я разсейват с приказки, за да не се досети какво я чака. Същевременно им се искаше да се уверят, че момичето наистина е блудница, парцал, който си заслужава наказанието. Това щеше да подкрепи решимостта им да извършат това, за което са изпратени. Защо ли? Защото ми изви ръцете? Я виж, а що не почнахте да се чукате ма? Ние да не сме клоуни. Не работим по поръчка. Кво? Недоразбра глиста. А шофьорът бръкна в джоба си да провери дали въженцето е на мястото си. Заповедта беше да поемат момичето от прегръдката на челябинския глупак, да го задушат леко с въженцето и после да го хвърлят от покрива. Преизпълнен с, кажи речи, пролетарска отговорност за възложеното задание, глиста започна тихо да се съветва с партньора си, защото до вратата за покрива оставаше само половин етаж. Серо, кво да я правим тая бе? Та той не я е пипнал. Дай поне нещо да й напъхаме, та оня да мине за извратен тип. Ей, ей, къде ме водите? Кресна Олга и рязко спря на площадката. Отиваме горе да огледаме дали ченгетата не са наблизо, взе да обяснява шофьорът. Абе ти да не си падал от гърнето като малък. Възкликна Олга. Върви, що ми искаш, а аз оставам тук стоя вампир, посочи тя с глава към глиста, застанал зад гърба й.
В същия миг старият бандит я сграбчи през кръста и като притисна силно ръцете й до тялото, заръмжа, било от сладострастие, било от злоба. Шофьорът извади въженцето и започна да я души. Цялата тази хъркаща, пувкаща и пъшкаща група тромаво се извъртя, тъпчейки по тъмната площадка, при което двамата мъже се мъчеха да завлекат момичето по-близо до стъпалата за покрива. Борбата бе погълнала изцяло вниманието им, затова Марк се приближи почти без да се прикрива и силно изрита глиста в чатала, както беше с гръб към него. На стария бандит така му причерня от нетърпимата изгаряща болка, последвана от зловещия тъп звук от маратонката, уцелила мъжкото му богатство, че старанието му да се справи с поръчката на Робинзон Тутък си се изпари. Той изрева и се тръщна на мръсната площадка, като ръмжеше и се давеше от злоба и сълзи. Воплите на глиста стреснаха шофьора и той инстинктивно пусна момичето. Полузамаяна, но не загубила съзнание, Олга меко се свлече на цимента и запълзя към стената, кашляйки мъчително. Марк се спусна към шофьора и го удари рязко и болезнено по лицето. Младият мъж се дръпна и успя да го сграбчи за ръката. А Марк само това и чакаше. Светкавично вдигна ръката си, при което се завъртя така, че успя да направи крачки в страни, а тежкият здравеняк звой и изкълчен рамен настава се сгромоляса на цимента. А за да не му създава повече неприятности, Марк леко го стисна за гърлото и той загуби съзнание най-малко за 20 минути. Гена, миличък, спаси ме! Скимтеше Олга до стената. Тихо! Заповядай, Марк! Тичай в апартамента, вратата е отворена. Добре! Зарадва се тя. Бързото шляпане на гумените и подметки по стълбите надолу показваше, че Олга вече е станала съвсем послушно момиче. А сега дойде ред да се занимаем и с тебе. Обърна се Марк към глиста, като го хвана за яката и взе да го вдига. Старият бандит така се превиваше от болка, че изправяйки се на крака, наистина се гърчеше като глист. Поглеждаше към Марк без злоба, дори жално нареждаше. Какво направи бе, копеле? Какво направи? Марк го завлече към стената, помогна му да седне и като клекна до него така, че да вижда шофьора, каза. Ще отговаряш на въпросите ми ясно, бързо и точно. Вземеш ли да го увърташ, бедничкото ти стопанство, тоя път ще го видиш размазано по стената? Чаткаш ли? Ма що ме подреди така бе? Един признат бандит? Като ти обърша сега лигите, ще спреш да си признат. Искаш ли? Не. Правилно, защото съм гнуслив. Е, ще разговаряме ли? И глиста му разказа всичко, тъй като болката в слабините започна да поутихва, Робинзон бе далече, а той садист го държеше в ръцете си. Пък и още не се знаеше кой ще надделее утре на срещата, а сега още един такъв ритник щеше да го довърши. Старото му разхлопано сърце на лагерник нямаше да издържи. След самопризнанията на глиста Марки не го просна в несвяст, после го пребърка за ключовете от колата. Иззад една врата на кротко заспалата сграда някаква неравнодушна възрастна женица изписка стъничък гласец. Сяш я извикам милицията. Непременно я извикайте. Подвикна Марк. Но изчакайте да си отида. Явно разумното му предложение бе прието, защото никой повече не се обади.